ти е бали някоя по време на това. Извинявай, чудих се как да го кажа, брат. Сметка, вчера видяхме, че си избрал Валерия. В крайна сметка заедно ли сте? Ръчкам жена и към, гледай! Гледай какво става тая идвастиците си, човек! Имаше ли усещането, че някои мацки не те харесват тебе? Или ги избираш? Аз ги избирам. Всеки път. Дразни ли те, че ти викат Ергени? Някой казва ли ти е пред тебе Ергени? Казва ли са ми, да. Верно. Още, то още по време на снимките. По време на снимките Стани, който беше режисьора, му дойде като идея. Ергени. Ергени. Те си ли здразни? Не. Защото сега купле, който и да стане Ерген след тебе, ще му викат Ергени. Не съм се замислил. Ами да, това е перфектно. Как са те избрали? Ергени, Ергени. Как са те избрали? Ти отида на кастинг ли за Ергена? Какъв случай е там? Никакъв кастинг не съм ходил. Всъщност, това е много забавна история, защото... Докато те гледах през цялото време в BTV, само едно и също си казах. Той човек, моля, говори по-високо. Говори по-високо, брат, моля. Критикува. Не, микрофон се чува. Аз не чувам. Окей. Аз не чувам. Как стана? Виж, момичетата бях по-близо до мен. Ако дойдеш, мацунеш. Затова не идвам. Кажи, кажи, остави тази. Как стана тази Сергена, братле? Ами, седмица преди да ми се обадят, всъщност забавното беше, че един близък приятел и неговата годеница, скоро жена ще стане, тя, голяма фенка на първия сезон, вика, Евгений, ще е перфектен за това нещо, трябва да се запише. Кажи, че им е хрумнало, но не е така. Е така. И викам, брат, какво ме занимаваш с глупости? И той вика, не, брат, аз ще ти препратя сега, има дори, дори някакъв кастинг се върти. Викам, и аз така знам, има някакви кастинги. Но те кастингите са за момичетата да се записват. Не за самия Ерген. Така ли? Да, на Ергена му звънкат. Ей! Ало! Ало! Не, така е. И... Фактически те са направили предложение някъде, брат. Ами, то се оказа, че един от продуцентите в на едно предаване на интервю, като бях в БНТ, да. Там си бяхме поговорили и той се оказа, че е от Headhunter за тия работа. Да. И седмица по-късно след този разговор, който съм го водил с моите приятели, ми звъни той. Абе, тук има нещо интересно. Може би, не знам дали го знаеш. Ние тъкмо направихме първи сезон, сега търсим Ерген за втори. Ерген за втори. Дали ти би било интересно? И аз така просто му се смях на телефона. Ти го ли си? Не, честно, да ти ли мине през къл? Ей, това е добър вариант, или какво? Ами, после веднага звъннах на моя приятел, викам, you spoke it into existence, някакво такова. Да. Защото, да, много интересно. И си викам, окей, ми, дайде да поговорим. А пък оттам насетне ще видим сега. Ако... Беше много интересно време за мен, защото аз така или иначе си планирах да се върна в България след 15 години, като не съм бил наоколо. Ти тогава по това време си в Будапешт? Не. Будапешт, да. Да. И ти си правиш план, че се прибереш в България? Аз си правя план, защото беше започнала войната, викам, тук имат обща граница, дай да, не съм наоколо. Същевременно, покрай пандемията, аз не можех да пътувам, не можех да се прибера в къщи, а пък бях спряли абсолютно всякакви полети. Да. А пък тогава дядо ми имаше проблем, той почина точно в първия локдаун. И към това е отвратително. Той буквално, всъщност, два дена ще стане две години. Нещо такова. Да. Тук на него ли си кръстен? На него съм кръстен. Дядо Генчо. Е той. И всъщност тогава... Ти си бил в чужбина ли тогава? Да, бях в Будапеща и не можех да пътувам на никъде. И си викам сега, баба ми да е жива и здрава, скоро ще навърши тя 89. Аз вярвам, че пътувам и не се завъртам много вкъщи, но поне да съм наоколо, да мога да съм на разположение, да си комуникирам, да си прекарам това време, докато все още е сред нас. Бях наскоро се разделил с бившата си. И викам, чакай да ги слушам тези хора. И то е едно стечение на обстоятелствата и си викам, може би това е така речено да стане. И аз не съм го търсил въобще това. Обаче те казват, ами, можеш ли да дойдеш до София, защото петък ще се срещаме с някой кандидат. И аз казвам, посмъртно не мога да дойда до София, защото във вторник аз лета за Индия. И там имам срещи и така нататък с продуценти, с режисьори и така нататък.
Вече всичко е взето, планирано. Ами освен да направим един видеоразговор, направихме видеоразговор и аз след това забравям, защото аз няколко седмици ме няма. Те казват, по едно време пак се появяват и казват, може ли да се видим пак на живо този път. И те явно в този момент вече са си избрали кой ще. Точно това си мисля, да. Аз обаче казвам, аз тъкмо се прибрах в Будапешта обратно, обаче след седмица заминавам за Япония, защото там имам турне с Чилиста Лукашулич, беше това. И освен след това да се видим и може би началото на юли се срещнахме с Радо Тучев, Майя Тодорова. Да, продуцентите. Продуцентите. Те дойдоха до Будапеща, почнахме да си обсъждаме. Те са дошли до Будапеща? Да, значи вече е било решено. Ти си бил много избран, брат. В смисъл, ти си бил прекалено избран. Разбираш? И слагат те в куфара и тръгваш. Общо взето, да. То беше по-скоро да потвърдим и да обсъдим детайлите, условия и така нататък, защото то... Ти този приказваш договор... работа 3 месеца, брат. В смисъл, какво правим? Това са много загуби. Практически. Много загуби. Това са много загуби. Някой трябва да ги покрие. И аз казах, не мислете по български стандарт, защото аз не работя в България. Абсолютно. Много добре си им казах. Така че имаше някакво нагаждане. Да. Но те бяха доста гъвкави с нещата. Договора си мина някъде 3-4 редакции. Отзад една шефка стои и гледа, която е водила същите преговори с Радо и с Майя. Ага. За мене, но не за Ергена, да се успокоят всички, особено жена ми. Моето беше за Вип Брадър, защото същата работа, там те заключва Теди, какво си. Да. Първоначално аз бях такъв, ще изкарам 2 седмици и си тръгвам. Uh-huh. Накрая те бахте го спечелих. Както и да е. Трябваше да оправят. Не съм запознат. Трябваше да оправят липсите. Трябваше да оправят липсите. И ние минахме много редакции, и тя затова отзад. Аз знам за редакция. Неясно, да. Добре. Щом се успяли да минете. И в крайна сметка, в един момент то просто си казах, въпреки че много хора ми казват, не, човек, това не е въобще, защо ти е нужно това да го правиш. Ти гледали първи сезон? За домашна работа има да го изгледам, за да знам за какво става въпрос. Нямаше как да вляза в това и да не съм го изгледал. Естествено. Но след това си казваш, ами то всъщност явно е речено, явно така е съдбата. Въпреки, че много спорване имаше от близки хора и професионално, нали, ти класическия музикант, ти си успял и така нататък. За какво ти е това? Ти имаш и проекти, които ти идват и се обсъждат, така или иначе и филмови, и музикални. Ти какво гониш с това? Но аз в един момент просто си казах, ами то въобще не съм го търсил това, но то ми се представи като възможност, явно има нещо тук. Дай да видим как да го направим така, че да работи. Mm-hmm. И казах, давайте всичко коси да го правим. И какво проработи ли? Намери ли си жена? То нали това е номера там. Влизаш да си намериш някаква мадама. Да. Намери ли си мадама? В крайна сметка. Излязе. Вчера видяхме, че си избрал Валерия. Да. На която аз целия сезон виках Виолета. Не знам що. Ето я. В крайна сметка, заедно ли сте? Това е въпросът, който целият интернет и не само интернет вълнува в момента. Тя жена ли ти е? Имате ли кучета? На земята ли спиш? Какво случва? Кажи. В крайна сметка, заедно сте. Заедно сме, да. От колко време сте заедно? Да ви знаеш. От колко време сте заедно? Ами, снимките завършиха началото. Извинявай ги. Не съм го правил аз. Намерихме го. Да. Така ще кажеш. Не съм го правил аз. Концепцията е моя, но не съм го правил аз. Не, шегуваме се. Това е хубав майтап за мене. Да. За мен е хубав майтап. Да. Кажи сега. Началото на ноември свършихме с снимките. Тогава всичко стана в последния епизод на... Мисля, че се водеше нещо 6 ноември, нещо такова. Майко мило. И от тогава сме под прикритие. Ага, Хайди Клум. И сега най-после, след последния епизод, можехме да се разходим. И какво? Как е? Да се... И защото ти, като имаш емоция към някакъв човек, не искаш само да сте на пуснати штори, на затворени врата, на всякъде. Точно така. И аз имам такъв ексхибиционизъм в мен. И аз искам някой път на пейката в парк. Да, а ти за друго говориш. Не, виж. Опа, го режем. Не, виж, то за всеки мъж може това да е мечта. Може.
Да. Може. Но когато всъщност искаш да имаш повече неща с този човек, да преживяваш повече неща, да, ти си иска да цъвикат. Да, може да излезете на кино, да се разходите на ресторант, да си седнете, да си брат, това е с много приятели време да я запознаеш, защото те няма как да им кажеш на приятелите. А, е, това ще я те питам. А верите? А верите? Само... Да, вера на Ергена, знаеш. Да, гледал си го. Как? Да бе, а вера на Ергена, той беше тук при мене и го питах сега, кажи, кажи, той вика, не можеш да кажеш, видите, ето го. Но, ама страхотен тип, нали? Много е готин. Бате, пич от всякъде. Много му си скефих тук, аз не се бях запознал с него. Много му си скефих, ми дойде на гости. Добре де, кажи ми само, дай да си хванеме тази тема, защото това е нещо, де, аз го гледам постоянно. Гледах, защото приключваме ден. Сега сезон... четвъртък, какво ще правиш? Не знам, брат. Мани ми, не можах да гледам финала в реално време. Ага. Знаеш какво правих? Бех с Виктор. С другия ми. Okay. Дай му, викам, няма ли я гледаш? Викам, Ерген. Той, какво е? Викам, що бе, гледай, викам, в момента другия Ерген ще си избере жена. Там не се избира. Ха, интересно. Шегувам се, не е казал такова нещо, Вики. Не. Спекулираш? Но бяхме заедно на един концерт и не можахме да го гледаме. Гледах го по път от там, където имах концерт, до София в колата го гледах. Ага. Забавно, де, ще говорим за финал. Искам да знам обаче как така се криете толкова време, брат. Това трябва да го кажеш на много мъже в момента гледат. Които ти трябва да много описателно да ти кажеш как успяваш да скриеш жена толкова време. Разбираш, в момента те са такива, кажи Евгений, всички трикове в момента, защото много им трябва сигурно. Ами, има... Дай ми спешни случаи. Първо събиране, каква локация избираш. Трябва, ако има тераси, те да са отдалечени от други тераси, съседни сгради. Егата изискванията. Или пък да има штори, които постоянно да са пуснати. Все пак да няма хора, които да те видят случайно на терасата, как си излизаш. Да, бе, му, влизаш и излизаш с качулка, с маска, с очила. Те хората това повече... Е, да, точно. Те, хората повече те наблюдават така. Шопата, лудия са с маската. Да. Неизбежно. Имаше забавна история, където аз излизам с буклука, човек. Да го хвърля. Да. И то се оказа, че пред входа, където беше, е пошивнята на тинейджерите. А, така, браво. И излизам аз, още не съм излязал през вратата и то на входчето има едно прозорче. Да. И те ме забелязват, въпреки качулка, маска. Да. И те по кадриците явно къде се живеят. Да, Евгений. И Евгений. Обратно в асансьора. И те почват, аз излизам на балкон и да видя какво става през това време звъна на Валерия. Казвам, ако си наоколо, защото очаквах да дойде всеки момент, завърти се още 2-3 пъти, защото няма... Да, докато се разсеят. Докато мине голямото междучасие. 20 минути върти там. Да. И тя в таксито казва, айде да спрем тук, нали, нещо да изчака. И така е било. Скрито покрито. Добре, бе, толкова ли са железни тия клаузи? Защото това, ако... Това са много сериозни клаузи. Той и по той, някакъв той начин, е като си... Да е той е редно да е така, защото не все пак... Не говоря за клаузи, преди, че е редно така да бъде. Ти го разваляш иначе предаването за хората. Да. Аз както с нея, така и с никоя друга от участничките не можех да се видя деца. Викат, дори да си изговорим така едно кафе да пием, защото то ще гръмне медията. В началото, нали, излезнаха едни снимки с теб и с Елин там, някакво очевидно... Общо събиране е било това, защото после видях и с Боряна и с всичките. А това беше като снимахме промото. Да, нещо друго. Ние снимахме промото, което го пуснах някъде по Коледа. Но там с маските, формата, където бяха девойките. Да, но това става след формата. След формата. След формата ги събират всичките заедно. Е, не всички, тези, които си селектирали, нали? Да. Дестина момичета бяха. Те знаеха ли коя си избрал? Защото ти пред тях сега, там е победителката. А, всъщност Валерия не беше на това. На тези Веро, снимки. Нямаше. И Елена не беше там. А? Да, нямаше. Ти си оцелил мекото. Мекото сиране. Е, не. Но... Те продължаваха ли? Официално. Здравей, ами, милички бях. Не бях като интервюто по BTV, където се правят на... А, да, ти после като ги гледаш пред стирис. Викаме, бе, друго беше, като беше до мене. Аз съвсем друго. Не, да, така е. Смисъл... Мисля, че
всички, нали, го изживяхме по някакъв начин. И ми се стори малко ясно, че са минали там 3, 4, 5, 6 месеца. Но ми се стори малко тъпичко, нали, да го зачеркна това, въпреки че е минало времето. Да, в този момент си усетил това, изпита си това. Не го пренебрегвай сега. Да. Отбележи го и да, сега съм вече на друга вълна. Окей, супер. Ама всеки се избира. Шантов кое? Мисля, че е неуважително за самото преживяване, което всички сме имали заедно там. Добре, ти след като сте заснели Ергена и знаеш какво следва? Че те първа, това ще... Знаеш ли всъщност, че това ще стане тема номер едно в държавата? Не, не съм мислил. Да, защото си изпуснал първия. Всички хайпа, които ще стават Ергени, да знаете, пичо. Мисля, това просто се превръща в тема номер едно. И добре, ти всъщност излиза първия сезон, първия епизод. И ти усещаш ли как ставаш мега популярен за два дни в тази държава? То просто се случва на вълни, да, като сноубол ефект. Какво случва с тебе в този момент, Мартлен? В смисъл, ами... магазините, кафето, какво става? Хубавото беше, че аз принципно не излизам много-много навън. А, така. Но, да се вика, отивам до магазина, отивам и до фитнеса. Да. Тренировка, която принципно беше час, стана 2 часа, 2 часа и половина. Това са много разговори, брат. Това са много хора, които идват да се снимаме, да разговаряме, да имат някакви въпроси. Да. А и най-забавното беше, че предимно бяха момчета. Е, не. И казват... те никога не гледат предаването. О, това е задължително. Винаги. Тук за жената, тук за сестра ми, за... Баба ми е голям фен, дай да се снимаме за нея. Но... И до днес, при мен, бате, аз съм вече популярен силно в тази държава 8 години, 10. Не съм срещнал, ние шегуваме случай, че все още сме в търсене на първия си фен. Никога. Никой не казва, брат, може една снимка. Много ти се кеф. Всеки такъв. За стринка ми, за Леля, за сестра ми, за майка ми, за гаджето ми, за... Никой не сме ти кажа, брат, гледам го, кефът ти се, дай да си направим една снимка, е така, се изфукам, че съм това. А какво лошо има в това? Еми, лошо е, това е някакъв такъв... Да се дистанцираш от това, от какво имаш да се дистанцираш, то някакси неуважително и към самия човек, защото сега признай си, харесваме се, окей, да, бе, супер. Да, лошо има, да. Какво лошо има? Еми, не могат, брат. Не могат. И аз не може да се прекърши това тук. Не, аз съм в търсене на първия си фен след толкова неща. Чакам някой да дойде да каже, за мен е тази снимка, си я пусна в моя инстаграм. Няма такъв. Но е нормално, ето, че и ти си го усетил. Странно поведение. Това. Но това, което много ме изненада, беше, че всъщност много момчета идваха при мен и ми казват, да, примерно... Имаш и телефона, нали? Извинявай, трябваше да го кажа, брат. Смисъл, да, просто трябва. Те да се оправят с това. Да. Но тя достатъчно снимки публикува. Да, не, аз нямам предвид нея конкретно, окей, но някой друг. Защо? Да, аз имам конкретен въпрос за една конкретна жена, сега ще питам след това. Добре. Изкажи се за снимките за тия хора. Якото беше като неочакван ефект от моя страна, че като дойдат и като мине това, окей, за стринка ми, снимка, може ли? Да, точно. Всъщност след това се вижда, че те доста интензивно го гледат и се обсъжда вкъщи. По някакъв начин и казвате, бе, тук много ми харесва това поведение, искам да по някакъв начин да го приложа и аз това, точно, този начин на мислене, тази нагласа, която имаш към това. И много приятно това ме изненада, че всъщност явно по, надявам се, по позитивен начин това е повлияло на поведението им, да, на, и отношението към жените. Да. Що не избра Милица, бе, бате? Жената ти даде... Да, ние сме в телевизията. Какво ли не ми даде? Тя ти даде циците си, бе, бате. В смисъл, какво е това? Седиш там и изведнъж ти я виждаш чино с бюста. Не залягай! Аз бях такъв... Аз ръчкам жена и към... Гледай какво става тая идва с циците си, човек. Подръж за малко. Ти какво си викаш? О, да. Кой идва? Не знам. Да. Трябваше... Кажи ми, спомнеш си така мислите ти за първия случай, в който видя Милица? Та, изключително интересен образ е това. Тя трябваше да остане до края на предаването. Тя щеше се разгърне, човек. Тя щеше да има обичам те, не те обичам, мразя те, обичам те, умри. Ето ти циците ми. Ето ти котрето ми. Обливка.
Обливката. Обливка, обливка на носа, обливка. Щеше, ти можеш и после да имаш цялата нея да я имаш, брат, като гръцка фигура. Разреши. Ти знаеш ли какво пропуснаха тия продуценти? Това беше велико. Милица. Тя имаше страхотни бисери. Ти после като ги гледаш тия неща и синхроните... Да, за хората, които не знаят самия израз. Синхрония е ето това, когато стоиш и говориш на редактора, така в камерата. Това са синхроните. Да. Ти нямаш допир до синхроните. Нямам. После аз не знам никой как я реагирава, не знам и какво се случва по време на коктейл, когато аз не съм там. Е, това е другото, което исках да те питам, какво се случва по време на коктейл. Когато гледаш сега синхроните, ти гледаш ли предаването? Гледах. А, така. Да знам какво са монтирали. Може да обясняваш после. Ако ме хранат после, да знам поне за какво има. Именно, да знаеш за какво се обясняваш. После като гледаш синхроните на момичетата, какво си кажеш? Имаш ли случай, в който си го запомнил да кажеш? Брат, това примерно, това беше шантал. За какво се случва? Ти по някакъв начин ги усещате за неща, дори да не си присъствал. Защото то... Много от срещите не са се излъчили, защото просто ефирното време е ограничено. Но имаше някакви коментари в началото, ами този само с 2-3-5 говори в началото. Айде опознай всички момичета. Да. А пък аз за първите 2-3 епизода бях изговорил с всички момичета. Само, че това не се излучва. Но то няма... Те са опознавателни разговори. Да, да. И нали все пак ти трябва да направиш избор на кое да акцентираш. Да. Те си има някаква драматургия, нещо, което все пак трябва да си е натурално, няма как. Но ти първо, те момичетата са много готини. Но... Така ще кажеш. Така ще кажа. Не, всяка е уникална по собствен начин. И те по това са избирани, но представи си тази сложна динамика ежедневно 25 момичета на едно място. Не, как си го представя? И гледайки го отстрани, бидейки там преди това, комуникирайки с тях, ти си, по някакъв начин можеш да разбереш всяка, че е права за себе си. Mm. Такава каквато е, такава ситуация, в която е била комуникацията, която е имала с другите момичета, тези пререкания, които е имало през цялото време и колко натегнати стават нещата понякога между тях, но то не е Big Brother и не може да се излъчва, нали, то няма камери вътре, което да го захванат всичко, което се случва през деня. То снимат... Коктейла и там малка коктейла, част през деня. Коктейла, някакво реалити през деня, някакви комуникации, които имат момичетата. Обаче те си имат много напрежение в спалните, в кухнята, където се снимат, там си има много напрежение. Да, и то се насъбира и те в някои случаи може би е било дори преди да стигнат в имението. Защото те преди това те идват с самолета заедно. Ага. Идват и седат в хотел 1-2 дена преди да започне предаването и те си на някакви групички вече. И неизбежно вече може би има някъде пререкания. Ти, първият ти ден, първият снимачен ден, това питах и на ум. Той вика, първият снимачен ден на първия сезон, вика, бях като с маска. Не мога мурднеш, нищо не мога да правиш. Ти как се чувстваше? В смисъл, първото начало, в което казва Евгений, снимаме. Давай, почваме. Какво правиме? Ти правиш ли някакъв план в главата? Примерно сега, копале, стой изправен. Стой, не се изгърбвай, стой изправен. Аз принципно съм изгърбен, човек. Аз съм изгърбен. Да. Така стоя. Ама аз си цял живот на пианото е така, съм бил по 10 часа на ден. Да. И добре, че имаше високи... Всички момичета така от време на време да се подсещам, да се изправиш. Да, какво си каза? Пакетей ти ми с токове. не думай. Какво ти мина през главата? Първия снимачен ден. Ами ти няма как да го планираш това. Просто се опитваш да... От самото начало идеята ми беше окей, ти аз трябва да представя себе си по най-искрения начин, защото тук сме за... Идеята е аз да няма залъгвания на такива неща. Аз не искам да представя просто някаква част от себе си и да замаскирам така да е лицеприятно. Удобен момент е обаче да го направиш. Удобно е сега да представиш най-прекрасния, откровен, нежен, съобразителен Евгений на аудиторията. Пък ти вкъщи си коренно различен.
Защо не си избрал да го направиш? Избра ли или не го избра? Мисля, че не е искрено и нито към момичетата, неуважително би било, и след това и хората, които ще гледат. Защото ти, нали, не мисля, че това е правилното нещо. Да играеш роля, не можеш да играеш роля през цялото време. То в един момент то ще излезе. 3 месеца, няма как ще го затриш. Да. Имаше ли усещането, че някои мацки не те харесват тебе? Да си такъв. А вие сте ги довлекли, ама ти е тук 9 от тех, копа, не ме искат. Аз нали говорим с тех. Аз започнах с презумпциите, че повечето от тях не са заради мен там. Има клаут. В смисъл така нареченото място за изява, популярност, сцена. Некой иска да направи нещо, иска да продава джапанки после. Да речем, да. Да. И по-скоро в процеса, примерно Валерия, в началото тя беше, въобще не беше за това вляза и то може да се усети. Как така? Как си го усетил? Това искам да кажа. Как така? Ами тя говореше постоянно за каузата си, постоянно тя... Просто интуитивно човек, ти като комуникираш, то в крайния резултат влиза много малко от нашата среща, но ние доста... Сигурно, доста повече. Ти са всички момичета, като седнем на диванчето, средно 20-30 минути сме правили. Моля? Ти какво говориш толкова с тия хора? Да, ти направи един подкаст на тебе. Ето, забавното беше, че в началото коментарите бяха нещо от сорта, айде той да каже две думи. Няма ли да кажа, аз супер стоичен там, кимам. А то ти трябва да може разговор. Да. А всъщност, не се замислят хората, че след това връщат се момичетата на диван, на масичката. Да. И казват, о, не, наистина, Евгений, как успя да ме предразположи, аз да се отпусна, да споделя. Как е станало? Те всички тия неща да ги казват, аз не съм просто седял там като пън. Ема може, ако пък така си го направил, затова сте разпитвали у фитнеса. Евгений, разбираш ли, копа, аз срещам някаква и дрънкам 40 минути и не мога да разположа, ти сядаш и... И тя ти дава как ме разположи. Да. И дават отливки, обливки. Обливки, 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 копа. Не, жестоко. Милица жестока, ако ни гледа, тя най-вероятно ни гледа. Преследва ли те? Не. Окей. Доколкото знам. Доколкото знаеш, да. Доколкото знаеш, не. Мили за страхотно, стига толкова сме само етапили и просто наистина не, този момент беше смешен и искахме просто да се посмеем още един път на него. Но и добре, да, в крайна сметка въпросът ми беше дали си имал такова усещане за тия жени, примерно, ей, та не е моя. Примерно, ще я докарам до финала, но аз не съм си говорил с нея. Нищо, Поли, примерно, тя си казва, Поли, аз не съм говорил с нея, но тя нека да изиде до финала. Сега ти знаеш ли, че Поли е там? Аз бях такъв, той просто по инстинкт тя остава. Не знам, сега може би ще ми кажеш, че сте имали разговори, които те са не излъчили. Не знам, я кажи ти. Не, виж, мисля, че цялостно нещата, надявам се поне, за мен е било така. Не знам как са го усетили зрителите. Страшно мезенце хапнахте тук. Тя, да, много се хареса и баницата и всичко. Любимия ми образ е тя. Искам да знаеш, това е любимия ми образ. Много е готина. Предполагам и на теб ти е бил любимия много образ. Много забавна и да. Супер светла, слънчева. Но те... просто мисля, че решенията, които взимах, за мен бяха логични. Mm-hmm. И то бяха и каквото е на дневен ред. Общо, ти взимаш всеки ден... хем трябва да има някакво напластяване в взаимоотношенията. Хем започва всеки ден, това си го бях заложил като задача, да го започва като ден едно по някакъв начин. Иха. И този баланс да го караш и примерно днес е станало нещо с Виктория, нещо е станало с Боряна. И то е адекватно за този момент. И някак си заради такива моменти съм гонил по-рано момичета, които може би хората си ги планирали, от тази няма как да не стигне до финала. Да, ма на тях не им е било ден едно, а пък ти си го връщал от ден едно. Тя не стигна до дневния ред, да. Един вид. И мина между капките. Да, аз така мисля. Аз бях такъв, той просто нея.
И ти гониш една на ден. Тя държи добре. Гониш една на ден. Не можеш да изгониш от самото начало, както казваш, те влизат и казваш, айде половината ги махите сега и за вас може да си говорим. Не е така. Ти имаш ли такова усещане? Смисъл, виждаш Валерия и кажеш, приключено е, само трябва да го добутаме до края. В смисъл, харесваш си една и казваш, това е. Една-две. Не, ей, защо бих спал, бате, става ще излезне. То е много по-многопластово от това. И всички други се свъртат около тях. Но, но светът е в тия три, примерно. От самото начало. Значи ти визуално няма как да не отсееш. То е неизбежно. Разбира се, просто искам да чуя, че го казваш, защото предполагам, че би било редно да кажеш, о, не, нали, не, аз ще ги... Не, но аз съм там за друго. Ти преоткриваш нови неща, защото ти още от първата среща аз си бях изградил някаква рамка за всяка една от тях, в която те съществуват, нали, и така, дето се вика, скицата е била направена. И сега този пъзел с нашите срещи, с нашите преживявания, ще го запълвам и ще видим всъщност, ще запълним историята. Да мога да я разбера напълно. Окей, тя ми се вижда, че е такава. Защо е такава? Какво е направило такава? Да. И става много по-многопластово, защото ти имаш това търсене във всеки един момент да откриеш човека на всички тези нива. Защото по презумцията, че нали, ти няма как да разбереш отсрещния на 100%. Ти не си бил през всичко това, което той и тя е минала. Но ти целенасочено и така съзнателно трябва да се спреш, да си слагаш така надписи и да казваш, защото тази е такава след оми, тя изглежда по този начин, или пък Елена, като не ми хареса да речем тато си, това не означава, че там няма нещо зад тях. Аз да. Влизам в този разговор и го търся това нещо. Какво те накара, за какво символизира. Но това е защото така. Си във формата. Би ли го направил извън? Аз принципно го правя. Принципно такава ми е... се опитвам да изляза от инерцията на това. Ние, мозъка така или иначе си прави, си отмята нещата много бързо, защото така се е развил, за да оцеляваме по-бързо. Да. Но ние трябва да имаме тази съзнателност, да направим стъпка назад, да кажем, окей, защо е това? Защо е... Това го прави всичките жени. Все пак там съм, като си влязал в това нещо, ти на 100% трябва да си в това нещо. Каквото вършиш, нали, да си... Деца вика, мие с чини, на 100% си в минуто на чини. Да. И бидейки там, с всяка сядаш на диванчето, или където иде, или зад храста. Да, имаш и такъв случай. Имаш и такъв случай за това. Случай, да. Да не е само на диванчето. Разнообразие да има. Да. И ти си в тази среща на 100%. Вниманието ти е на 100% там. И те даже се бяха очудили по едно време момичетата, че ама как можеш на всички нас да ни помниш всичките неща и да. Така нататък. Но просто аз след това съм се прибирал и заставам на балкона и цикля 2-3 часа да може това... Много изпиващо. Да. Много изпиващо. Психологически, ти емоционално. Ти си в друга вина, нали така? В друга. Близо ли си там? На 20-ти на минути с кола. 20 минути с кола. Защото, нали викаш, че камерите не работят през цялото време, прескачава ли си оградите? Не, не. Може да прескочиш оградата един път. Кажеш, сега никой не снима, Тушев спи, Майя и тя. Не, но то си има и екип, който наглежда и момичета. Ваше! Рипа и калинки. По едно време напълня тук. А викам, ви, да не е бременна, какво стана? Кой това? Валчето. А валчето те всички напълняха. Ама не си прескачал. Това не е заради мен. Ама не си прескачал. Затова отидоха да тичат за булките. Там няма как. Да, малко постълвите, са финала. Там няма как. Там няма как. Ти е бали некоя по време на това. Извинявай, чудих се как да го кажа, брат. Всички тук ме питат, питай дали е спал с някоя по време на това. Имаш ли възможност изобщо това да се случи? Има ли такъв вариант? Всъщност в самия формат е заложено на последния епизод, когато те идват в къщата ми, да ги поканат да останат за вечерта. Без камери? Без камери. А, нали OnlyFans акаунт нямат още в BTV? Доколкото знам. OnlyFans е регена, било гениално. Са много пари, това са много пари. Да, да. Да си навакса за бюджета. Точно. Да, в крайна сметка ти имаше право да оставиш... Една мисля, че при теб във вилата.
И те две са останали за този момент. Ага. И всяка, след като изгледате този трейлър, какво сте преживели заедно през тези три месеца, да. И казваш, искаш да останеш за вечерта, да. Да. Още като някъде на средата на снимачния процес бяхме, и аз казах, това посмъртно няма да го направя. Не искам въобще и да се опитваме да го направим. Да. Защото мисля, че е неуважително към момичета, защото на следващия ден буквално аз избирам. Е, да. Малко е гадно към момичета. Отвратително е. Но е топ телевизия, бат. Е, ама аз не знам. Смисъл, топ телевизия. Те да си правят контента, обаче, нали, да, аз се пак... Ама ти тогава мога ясно да избереш. Каже, вчера това просто не стана. Печелиш ти. Друга, няма и да питаш то. Тя е ясно. Три месеца си изкарал. Вчера аз пак как застанах там в един момент. Ясно. Ясно. Не трябваше да падам, примерно. Разбираш ли? Може би го има и това. Не, мисля, ти си казал, няма да прави. Няма да спът при мен. Не. Дразнеш ли те факта, че всички разправят, че ги целуваш яката работа? Че си ги напънал там всичките на целувки? Ами те и те мен ме напънах. Викаш, те що па не се дърпаха? Но в един момент то стана малко като разменна монета между тях. Защото да. Не ти ли се стори да, това? Да, стори ми се, защото точно това се получаваш. А пак аз това, а пак ти това, а ти целу, нали? Да, а па мен да. И това си беше кредабилити, такъв стрит кредит им даваш. Да, да. Едва ли не те са в играта, ако са ме целу, нали? Ага. Ага. Което беше супер, че Полин въобще беше... Не... Поли е топ. Да. Матамаза стацика тредина. Как беше изгорел. Викам, в този момент си казах, е това нагласена среща. То ми беше... Аз въобще не знаех, че това ще стане. Верно. И шо ни каза, чакай, и ми беше доста, доста неудобно и то се видя. Да. Защото аз съм си сложил талисманчето. То до такива вещества въобще не трябва да е. Пък и да не се и вижда. И той е на червена връвчица. Да. И тя тръгва да ме маже, отива надолу и аз такъв дърпам... Местиш, да. Беше кофти. Така неудобно се почувствах и не можех да се вика да се отпусна в момента и да. Усета всъщност този ефект на цикатрин. Да, да, да. Не, не, тя поли, нали, фармация там. Тя си го знае. Това работи, това не работи. Значи, в крайна сметка, не е имало как да забремениш някой по време на това. Технически не. Интересна работа, значи, това е. Освен ако не стане като... Дева Мария. Да, непорочно. Непорочно звучат. Добре, бе, ти първият път, като ти каза Валерия за тия кучета, ти изглеждаше малко такъв... То си беше червен флаг. Да. Как го преглътна това? В смисъл, то не как го преглътна. Ти това фърли го асайд и... Не, то за мен не е било проблем. Проблема по-скоро беше, че виждам, че това е толкова крайно в нея. И там е черно и бяло. Или си с мен, или си срещу мен. Mm-hmm. Но моята логика беше, че окей, тя явно за да се занимава с това и от толкова ранна възраст. И ясно, че това е нещо, което няма как да не подкрепиш, защото то е чудесна кауза. Но същевременно тя за да се представя, за да се грижи за тези кучета, които са и животни като цяло, които са, не се вика, понякога пред умиране, и то е от хора е направено това, не от кой да е. Тя явно се е виждала с доста катили и се е справила с тези неща, до бутания и какво ли не, физически контакт се стигал и тя е виждала, това ми се върти в първата среща, когато още да. Имаме. И явно това поведение, тя избира да види негативното първо, защото се срещала с негативното винаги. Mm-hmm. Покрай тази нейна кауза. Да. Но тогава се залага като мен в окей, как да видим в бъдеще какво ще стане, как ще се развият нещата, дали всъщност тя ще може да се отвори и да се разкрие пред мен и всъщност да си отвори сърцето към това и да стане по-малко крайна. Дали ще можем, въпреки че не сме съгласни с доста неща, които обсъждаме,
и тези скандали даже ги имахме по време на предаването, да се води после един градивен разговор, с който да, ти не е задължително да си съгласен с другия, но да знаеш, че да, друго мнение съществува. А този разговор се води, той е нещо като вторичен разговор, след като угасне огъня. Защото тя в първичния разговор веднага пали. Пали огъня, гори. В такъв момент, според мен, разговор не може да има. Да. И след като угасне вече огъня, прижаравата му да кажеш, ки сега. Така. И то така ставаше. Да. Но то няма как да се види всичко. Ние всъщност сме водили доста разговори. Просто няма как в 2 часа да влезе всичко. Да. Но беше ми... Имаше едно много готино нещо, което ми каза всъщност професора ми по актьорско майсто в Лондон. Той беше... Вижда, вика, ти си винаги така добронамерено подхождаш към хората и винаги с хубава идея влизаш в тия разговори, но един вид борец за справедливост. И казвам, трябва да разбереш, че не винаги е правилното време и място да го водиш тази дискусия. Хората не са в правилния майндсет, да. За да може да се стигне до някъде. Но по някакъв начин трябва да се загатне, за да може после да се води този разговор. Да се постави на масата. И като му дойде момента, да се роби вече в него. Аз така мисля, да. Добре казан. Знаеш какво? Абе, ти всъщност като гледаш, ето за синхроните, ще я те питам. Като видя Елена на партито, което казва, аз няма спора се боря за него, дори след... Сега като гледах, тя ми го каза по малко по-различен начин, когато аз дойдох в коктейла. Тя на момичета го беше казвала доста по-рязко. Не, аз няма да спирам. Да, точно така, да. Аз пристигнах, след време, така, ще проверя лекичко, да опипвам. Не е дошло времето. Тя ми писа. Мислиш ли, че дебне затъгала? Не, тя ми е писала. Ага. Какво става, Евгений, как си? Общо взето. Да. И след нашата среща също ми писа да ми благодари, че сме могли да покажем такова нещо на българската аудитория. Нещо от този сорт. Тя го изказа по по-различен начин. Ама аз в моята ситуация, аз няма как много да отговоря. Все пак аз съм избрал друго момиче. Не искам да съм неуважителен към нея. Аз просто, да, съгласен съм с нея, ама не мога да влизам пък в разговори. Не върви. Да. И направих дабл тап. Сръчисете и това е. Да. То какво друго да кажеш? Да, съгласен съм. Гледахте ли го заедно с Валерия? Сезона? Ами... Един път знам, че си бил при моята приятелка Ваня Щерева. Mm-hmm. Аз чух с нея, тя каже, гледам Ергена, тук съм с Ергена, сега еди какво си, еди какво събрахме, ще викам. Защо не дойде човек? Викам, аз не бях в София. Викам, Евгений, викам при теб ли. Тя вика, да, сега ще гледам Ергена, викам, айде, викам, гледайте там Ергена, после ми се обади. Мен ми трябваше за Руши. Аха. Трябваше ми телефон на Руши тогава. Да. Викам, айде, гледайте там, после ще ми се обадиш. Повечето сме ги гледали заедно. Когато не сме ги гледали, с Валерия, не с Ваня Щерева. Окей. Как така заедно, бе? Еми, събираме се и на скрито място. Да, бе. Пускаме телевизор. Утех. Наум утех. Това беше готово. Наум, още чакам за гостито. Да знаеш. Нещо чака, Наум. Да знаеш. Наумче. Добре, да, тя как реагира на тия неща, бе, брат? В смисъл, има моменти, в които ти откровенно си залиташ по друга жена. Виж, това е било част от процеса и тя си беше доста... доста и търпима в самото предаване, в самия процес и си беше казва, нали, всяка за себе си, все пак аз си имам моите преживявания с него, сега това е, тя много добре се успя да се нагласи според, нали, да влезе в формата. В началото не беше така, но тя се адаптира. Да. Нали, в началото ми поставяше условия такива неща. Адаптира. Ако не се беше влюбила, нямаше да се адаптира. Може би. Може би така е станало. Знаеш ли, ако аз хипотетичен свят. Ако аз съм целувал двете най-добри приятелки на жена ми и най-нейния, така да кажем, враг, знаеш кога ще гледам после хипотетичен. С нея? Жената гледа. Хипотетичен свят. Добър избор на думи. Това няма да се случи никога. В смисъл, не знам. Не знае, брат. Много странен свят. Това е капсула. Това е несъществуващ свят. Предполагам, че много от нещата, които правиш там, не биха се случили навън.
Но е много странен свят това. И как, и факта, че тя го приема. Да, да. Но сега... Не само тя, която тя, да беше от другите, пак шапка долу. И тя знае крайния резултат. И това помага. Да, тя знае, че накрая тя... Никъде това тя е станало, печали. Но вижте, нашето беше, вижда се, че по-реално. Така да си го... Моето е по-добро от твоето и така. Знаеш ли, в деня, в който трябваше да избираш пръстена, ти оставиха много пръстени една от тъмбаш. Там и аз гледам и виждам пръстена на жена ми. Дет съм ми купил на нея за... Да ми стане годеница. Сега вече сме женени. И ти гледаш прош, он и накрая спре на нашия, взел и каза, това е пръстена. И аз викам, да, отлич, това е пръстена. Да, така че в момента твоята жена и моята жена продължава да го носи. Вече си има, че сме женени, нали? Да. Обаче си носи и годежния се още. Супер. И като видя, че избра същия пръстен и носи с кефи. Викам, ето, ски, ние рачетата. Так. Да, жените ни са с един същи годежен пръстен. Но як. Сега, какво ще са жените ли бе? Ами сега ще видим. Трябва да си поживем малко заедно. Неизбежно. Не. Защото до този особено момент... На свободно. Ти жена ли се преди? Не. Какви са тия глупости, деца говорят? Е, те как... Не успели сценаристи в жълти медии. И пишат по медиите. Да. То ме изкараха и с Поли, че сме... Че ми е доведен на сестра или братовчетка. Затова не сме се целували. Се юркахме с това миналия ден. Това е много добро. Да. Не се бях сетил. То нали Ирина се въртеше, че тя ще... Заради видеото. Ирина се въртеше, да, заради видеото. Началото, в което си е Виктория, между другото. Не, Виктория ми е тази редакторката. Редактор е Цвети. Да. Обаче хората не го знаят това. И аз... Аз им казах, бе, хора, ако се бяхте усетили, всъщност за момент от секунда влиза кучето. Влиза кучето на Виктория, да. Валерия. Чакай, аз колко казах Виктория? Имаше Виктория. Имаше Виктория. Тя беше по-дзен така с теб. Да. Да, това момиче, какво стана? Ами тя беше малко на газ пирашки човек. Да. Те даже момичетата и го казаха. И ти тръгваш, после подлъгваш го. Аз се опитах да й дам максимално верност. Защото, нали, харесваше ми, исках да видим докъде може да стигне това. Но в един момент, като виждаш, че нали, има толкова колебание, казваш, окей, явно няма да стане. Знаеш по повода какво казах на жена ми, понеже, нали, знаеш, всички са големия майтап, че си целувал всичките. Ето, виж, дори не го казах като майтап и вече стана смешно. И аз викам на жена ми, викам, всъщност, нищо викам нередно, не виждам аз. Викам, по-скоро този път телевизията открехна вратата на живота на един ерген. Викам, вие жените просто не знаете. Сега са супер възмутени. Викам, вие просто не знаете, че е така. Но викам, така, по принцип така функционира ергена. Един мъж, който е сам, ме ми се случило. В дискотека да ги целувам по три, брат. Накрая се тръгна с четвърта. Тая седмица е такава, нали, за 3 месеца, само 7. О! Тук за 2 седмици. Такъв е живота на ергена. Това е вторник. Да, това е вторник. Но сега реално се открехна вратата на това поведение на мъжа, нали? Но деца вика, какво ми се правят на света вода? Може да се дърпат така. Чакай малко, стои. Не ме целуй. Няма такива работи. Абе, много странно. Много странно, вратле, да се навиеш така и да влезеш в това. Искаш да ми кажеш, обаче всичко друго са жълтини от медиите. Когато написаха, имаше една статия съвсем в началото, жена ми я каза. После ми я показа и аз викам, не, това е изключително невъзможна статия. Елена става във втора и ти се сгодяваш за нея след предаването. И аз викам, не, това е изключително невъзможно, особено по Елена в началото тя нямаше в това предаване. Викам, не, това момиче никога. В един момент обаче почва да се случва всичко. Тя отива към финала. В един момент тя каза, аз ще събора за него след предаването. И аз викам, кажи, че тия са издали финала тогава. Намирал, попадал ли си на статия, която е верна? Не се сещам да съм попадал. Добре, окей, да знаете, не четете повече никакви простоти, не гледайте никакви такива работи, гледайте си формата и се забавлявайте, без да имате нужда да четете постоянно за тия работи и да правите групи в Facebook и да обсъждате. Другата тема е, че имаш и слушалка в хората. Ти знаеш ли, че всъщност баба ми, тя чете такива вестници. В душата. И идва и ми чете статията после. Да. Последния път, като се прибрах, беше излаза някаква статия, че аз съм бил женен за украинка, че пък ние сме имали такова, развели сме се, след това деца имало, само брат ми знаел за това, че сме се разделили, се развели. И
Викам, бабе, ако за нещо трябва да сте послужили последните няколко месеца, е, поне тези неща, като ги четеш, да знаеш, тъй като мене поне ме познаваш и знаеш на историята ми, да, да знаеш колко това е истина. Да. Че 99% не е. Винаги е така. Името е оцелено. Мене даже името не ми целяха в началото. Пишеха там всякакви глупости, пишеха, но не беше и за мене. Аз викам, това то не е за мене. Те са объркали даже името. Обаче те хората си четат така или иначе и се занимават с това. А вашите четеха ли ги тия работи? Ами в началото майка ми препращаше някакви статии, защото те излизат, да речем, във Фейсбук, защото толкова много интеракция има с този пост, публикация. Да. Че то се разпространява. Гледам 1000-2000 коментара и викам, о, Боже. Да. Помниш какво казах по телефон? Ако се беше познал за президент, в този момент можеш и да го спечелиш. Толкова интерес нямаше към изборите, към нищо, разбираш. Направо... Трябваше да има. Трябваше да има, но нямаше. Това е... Страшна вълна е това. Какво ще правиш тази вълна? Аз не осъзнавах колко голяма би била. Но то удари след първи епизод, да. Като казах вашите, майка ти въобще не хареса Валерия Врата. Ама въобще, нали? Сега изчистиха ли се нещата? Изчистиха се напълно. То беше просто натегната ситуация. Много, да. И майка, ти знаеш как е пред камери. Аз знам, но аз не го понасам по този начин. При тях, ако е било първи път, може да е малко по... Те нямат опит с това. Да. И същевременно те влизат в някакъв момент, който вече са доста натегнати нещата. То е като един инкубатор цялото нещо. И те затова имаха и такива емоции. Да. Те го усетиха много, много силно. И тя се е стъписала. Тя принципно е доста мила. Макар, че не си личеше с среща там. Но, виж, Елена много стратегически успя да предразположи. И тя водеше разговора. Докато когато Вал просто застана там и очакваше от майка да се насочат нещата, виж, че просто разговора не вървеше, защото принципно майка се беше притеснила. Майка може да се стресирала от нещата, които ти каза, защото така го показаха телевизията, че тя се стресирала от факта, че тя е веган, ти си вегетарианец. Или как беше? Аз всъщност не го направих по... Да, тя е веган, аз съм вегетарианец. Да. Тя от това с кучетата, любовта, според мен, подадоха го, че тя се стресира от това. Но аз го... Нарочно го направих. Да, я видим, да. Кучета ще ми гледа. Дай тук един тя. Колко куче гледа тя? Айде, айде. Но виж, че аз го играех провокатор през цялото време. Аз ги провокирах момичетата и аз, знаеки какво е поведението на нашите по тези теми, исках да видя как ще се оправи Валерия. Той е като... Валерия? Валерия. Ти знаеш, че Елена ще се справи. Елена, знаех, че ще се справи. Тя може да изплува от тази вода. Тя може да плува в тази вода. Да. И от нашите разговори съм виждал как доста навигира и се приспособява. Дойде ми на осъзнаването на още по-високо ниво, когато го видях отстрани с родителите. И тогава малко ми беше като пак червен флаг. Точно това ще я питам. Накрая не мога да не е имало червен флаг, за да направиш конкретно избора. Имал ли си го избора, примерно, две седмици преди това си знал, кажеш, ще избера Валерия, това е ясно. Просто трябва да отиде някой друг на финал заедно с нея. И в този момент, бам, или пък до последно си се чудил действително, когато дойдеха вашите. И ти си бил такъв, ей, наистина не знам. Беше много, много хаотично в мислите, защото ти си мислиш, нали, хем емоционално, хем аз си правя някакви листове в съзнанието, някакви статистики. И се опитвам да си го така премисля какво би било, как би било. Тази е такава, тази е онакава, така. Това съм видял, така съм видял. Ама статистически, ако си бил така, ако си бил тълнака. По всякакви параметри съм си го измерил, но в крайна сметка си казвам, окей, дигам ръце и окей, накъде води. Любовта не може вкараш в това. Не можеш. Аз затова и казах накрая, че е беля.
Да, да, нищо. Защото тя е беля. Ако питаш мен, тя има повече червени флагове. Да. За, да. Поне ти така го направи, да изглежда, че има повече червени флагове. Примерно това с кучетата червен флаг. Това случая с Горга, бяхте във фермата, това е червен флаг. Спора, буквално последния ден на барбекюто, червен флаг. При това други червени флагове. Ти направи повече червени флагове за нея, но в крайна сметка избра нея. За любовта няма тилния тауна. Моят въпрос беше дали в последния ден, не преди избора, последния ден дали са били 50-50 или не са били пич 50-50. Просто ти, ти си влюбен във Валерия. Оттам насетне да става каквото иска. Аз съм имал такъв случай в живота ми. И съм го играл 50-50. Ма съм знал, че просто ще дойде видов ден и край, аз ще завия, реката ще тръгне в тази посока. Ако ти се влюбил в началото, а според мен така е станало, защото ако не беше наистина влюбен, нямаше, много от нещата нямаше и приемеш. Просто ти си бил влюбен в началото, това е. Валерия. Всъщност, тези спорове, и където възникваха всички тези червени флагове, аз съм ги търсил с нея. Защото и знаеки колко е крайна тя, исках да видя в едни, когато нещо ти е толкова на сърце, и то трябва да е на сърце. Тя после казва, аз мога да компромиси с всичко друго да направя, но не и с това. Да. Значи, точно това трябва да адресираме. Push the button. Да, push the button. И да кажем, вкарваш я в тази ситуация и казваш, окей, аз съм друго мнение. Сега да видим как можем да излезем от това. И да, то е стрес тест. Точно така е. Ама факта, че имаш интерес към нея да го направиш този стрес тест, е показателен. Да, не, аз интерес съм имал, да, но, но там винаги трябва да се, да се тества. Ако не се тества, то няма как да проработи навън. И тъй като си в... аз много мразех като момичета казват, ама то в реалния свят. Не, то... Какво? Реалния живот. Да, в реалния живот, да. В реалния... Ние сега в матрицата ли сме? Да, какво сме? Нео. Викам, това е изкуствено ли е което? Не, изкуствено създадена среда, може би. Да, но не е изкуствен свят. Но не е изкуствен свят. Да. И затова нещо, което е най на сърце, в такива, в такава изкуствена среда, за да изкочи повече, ти трябва да го наистина така малко да полкнеш. Точно, и да видиш. Да. Трябва да стисниш пъпката. Да. И така да видиш, окей, всъщност навън, като няма камери, като няма други хора, ние бихме се разбрали много по-добре и както става. Но трябва да може да се води този разговор. Иначе ти само кършиш със всяка свада. Аз винаги съм го виждал една връзка като дърво. Така си го оприличавам и визуализирам. В началото, нали, тъничко много да, огъва се, но ако нещо го удари, пада. Като стане и дънера и по-як. Да, в един момент, ако го, нали, няма да го засегне толкова, ако почнеш да го мелиш с с секирата, ама окей, това отнема време да се заздрави. Но в един момент, ако не се води конструктивен разговор и няма уважение, няма, няма също и емоция, в един момент почва да изсъхва дървото и да си, да падне, да, да умре. И така мисля, че и в една връзка, но за това уважението един към друг, емоцията и конструктивен разговор са ключови. Поне аз така го виждам. То не е само във връзка мъж-жена. Не, не мъж-жена, в каквато иде. Да. Взаимоотношение. Конструктивния разговор. Да, но пък виж, избрал си жена, която веднага влиза в първото, влиза в битка, а после води конструктивния разговор. Някой път му ти отсече дръвцето. Мене ми направи набързо впечатление там. И да кажеш, писна ми, аре, слушай ме, не искам тоя път първо да се караме и после накрая да го изчистим. И слушай ме тоя път, не да се караш с мене. А пък аз гледах нейните спорове, конкретно с Елена, защото това беше спора, нали, вътре в това. Когато спораха Елена и Валерия. Защо тръгвам да кажа Виктория? Какво ми става? С Валерия и Елена, когато спораха, Валерия праше на пръстенки. Съжалявам. Елена, ако ни гледа, мога да напиши хейт блок за това, да прави каквото иска.
Обаче, когато пред нея няма листа, за да оформи хубавото изречението, Валерия праше на 5 стинки. Това е моето мнение. Всички имат право да имат свое мнение. Но слушайки разговора, тя винаги имаше отговор. Винаги имаше отговор. Нямаше бам, сервис, точка. Не, имаше пинг-понг. Так. Много бързо и работи и, беше... и мозъка. И... Да, кое значи, под напрежение работи много добре. Много бързо. Исках да те питам, вашите колко време са там? 2 дни, 1 ден? Как? Всъщност 2 дена. Това означава, че първата среща с едното момиче е да кажем понеделник, с другата вторник. И те отделно ли живеят от тея през това време? От мене? Да, демек, не са в твоята вила. А не, те даже те бяха отседнали в хотела, в който ходих на фитнес. Ага, и, те пък не и тогава да взеха да... ме взеха от организацията и казаха, ти на този фитнес няма да ходиш. Да, защото вашите са там. Защото нашите са там, да не се засечем, за да може все пак срещата ни първата да е пред камерата, да има тая емоция. И добре бе, ти знаеш, че вашите са в този хотел. Аз не мога, нямам право. Аз бях доста изпълнителен в това отношение. Браво. Въпросът ми беше дали когато е минала първата среща с Елена, единственото, което сте си говорили до срещата с Виктория. Виктория, отнес. Купале, защо? Так, с Валерия. На човек, да, на мъж вратовръзка момента... се дава или риза, какво? Риза ли беше? Да. За жена какво се дава? Няма какво се дава. Не мога да я нареча тук път Виктория. Това е невъзможно. Все тая. В това време, говорил ли си с вашите, казали им, вижте какво, Елена пише много добре, може да се измъкне в такъв момент, тя може да поведе разговор, тя е редактор, тя може да се измъкне. Имайте предвид, че ще се нагласи. Или, мамо, не вярвай за всичко на това, което чуваш от нея. Тя може да се нагласи така, че да ти го кажа. Може да се намаже на вашата филия. Или си казал, аз си харесвам следващата. Не. Няма го много това. Много интересно какво стана с вашите там. Реално ти имаш човек, с който да споделиш вече. Да. Ако е бил преди това на ум, за малко, но той ми каза, че не е имал право с тебе да обсъжда това, което мислиш, те имат право да обсъждат с теб. Те затова са извикани. Да. Дали си имал един ден, в който да го обсъждате заедно това? Не. Единствено всичко се случва пред камера. Само пред камера. И ти видя, аз не ги подготвих много за Елена, защото аз исках да видя как ще тръгнат нещата. Защото тя, дори като имахме тази игра, която беше с познанията за мен, да. Аз очаквах, че тя ще спечели с... Тя обърка баща ти, името. Данко го нарече. Нещо такова, да. Той е, да, не, може би не е често срещано име, но не исках да подготвям за нея по никакъв начин, ама тя е редактор, така нататък. Да. За да видим, аз да мога да се отдръпна и да видя, окей, стратега, защото аз от самото начало виждаш, че тя по един начин си режисираше тези срещи, както когато и масажирах краката. Ага, тогава така ли отреагира, защото... Айде. А викам сега, сега сме на тази постановка. Точно какво искат жените? Окей. Да, точно така. Какво искаш да играем? Да. Ето и така го усетих. Аз и това и го казах по-късно. А каза си го. Каза си го. Там го изиграхме. Окей беше. Да, защото не знам защо жените имат това... имат този навик да говорят от името на всички. Хареса ми тази. Защо го пускате? Да говорят от името на всички така. Ти сега какво обичат жените? И тя го обича, но обаче жените го обичат. Не знам защо не казват, виж аз какво харесвам. Аз харесвам така. Масажирай ми петите, деца са напукали по нея пешак там по стълбите. Масажирай ги тия пети. Не нейните. Просто става. Просто да, че... генерално. Да, жените така генерализират. Това обичат жените. О, ние жените не пием от такива чаши. О, ние жените не ходим там. О, ние жените, те какво ще кажа, че не пикат и прави ли е, бе? А после казват, не ме слагай в общия казан. После, да, после, всека си е за себе си. Обаче всички харесваме и ни масажират краката. Много странно това. Знаеш какво мислиш, че не ги усещаш ти неща? Викам, как го търкалят това? Не, то всичко се усеща, просто не всичко е момента да се изговори. Аз си правя бележки. Ментално. Да, очевидно. И исках да видя как тя... си е режисирала срещата с нашите и когато ги изманипулира, така ги извъртя по такъв начин. Тя на малкото си пръщи. Защото тя знае, че те са в първите няколко години са живели на село. Има да, фана ги за градината такова, веднага. Градината. И аз съм говорил, нали, отворено за това. Да. И тя се фана за градината. След това пък едно, второ, трето. И викам... Играме ли?
И като, като каза и майка, че о, тя се е съгласила да, да има още с буквичката всичко, и към и тя залегна. Окей, да, тя значи, виж как, как се адаптира към ситуацията, а пък аз я знам, че е супер силен характер. Тя и така оспорва и всичко. Обаче пред родителите сега правим първо впечатление. Нали? Казвам това, колко е окей. Нали? Защото после тя ще е миличката пред, пред нашите, в едно илюзиорно бъдеще. Тя ще е миличката пред нашите и изведнъж аз ще ставам лоши, защото аз ще трябва да съм вестителя на лошите новини. Да. Към това по-добре не. Хайде да сме си от, открити. Да, в крайна сметка, аз си викам, тази среща изобщо не проработи между родителите, защото те трябваше едва ли не с намигане да ти кажат коя, коя преферират. Нали? И според мен те ти казаха с намигане, че преферират... Не, майката ти каза, че с намигане, че преферира Елена. И аз си викам, това е ненужно, но той е мъж на 30 кусор години, няма, няма да седне слуша майка си, ако иска майка, майка му. Нали? Иска майка му, живи и здрави. Нали? И си казвам, това е ненужна среща. Тая накрая, това среща с родителите е ненужно. Един такъв мъж не би послушал мама и татко, какво искат. Обаче, ето виж, ти през това си видял, това реално, реално е шантов, защото хората си казват, тази среща мина прекрасно, но това за теб е огромен червен флаг. Не, защото, виж, аз значи, има коктейла, файда, среща, в крайна сметка, интеракцията на момичетата и това, примерно, тези обмени, които са имали Валерия и Елена, аз ги виждам като зрител, но аз не съм бил там. И аз не мога да си направя заключение от тези интеракции, защото аз никога не съм ги виждал. Но тази среща с родителите ме поставя в нещо подобно. И аз мога да съм до някаква степен зрител. И да си направя някакви заключения от това. Ти каква си лисица, Ватко? Ема, ма правилно, защото в крайна сметка. Оня ден беше при моя приятел от Ситиридис. Каза, ами като я харесват, те да я вземат. Е, или, така да е, така. Да. Знаеш ли колко ме нахраниха на другия ден? Това ще я кажа, не беше ли грубо това изказване? Защо да е грубо? Ми не знам, то питам те, шега. Защото както кажеш, ти има хейт относно тази работа. Въпреки, че според мен също е шега. И избора е направен. Мога кажеш какво си искаш. Не, виж, то избора е направен и аз не го избирам за хората. Но би ли го казал с други думи? Сега би ли го казал с други думи? Да кажеш. Примерно, защото, то па как да го кажеш? Какво да кажеш? Мнението нашето па няма значение. Нали? Какви други думи би казал? Виж, то избора е направен. Аз не избирам нито за, нито за родителите, нито за зрителя. Аз съм там да избера за себе си. Да. Това също не е и конкурс за красота. Защо не остана Елин до края, защо не остана Джия до края и всякакви такива коментари са ми пращали, съм ги виждал. Даже ти пращат ли? Да, хора ми пращаме тук, виж колко пише тези, аз след това си... Примерно след като Мони излезе. Да. Аз получих над 500 съобщения тази вечер същата. И хранилка голяма. Аре, бе. Аз може да изкарам речник с псовни на български. По тебе? По мене. Затова ще си изгонил Мони. Затова ще съм изгонил Мони. И аз, гледайки предаването, си казвам, да, Мони има, има супер качество. Обаче аз не видях от тези качества. Ние в нашите срещи, да, това са комуникация среща, нямаше, нямаше интерес и виждам, че тя е на някаква друга вълна. На мен ми беше супер логично тя да си тръгне в този момент. Но хората не го видяха от това. Защото те не мислят от моята перспектива. Те гледат от перспективата фенщина на зрител. Там е фенщина. Те няма да я вземат вкъщи. А ти накрая трябва да вземеш вкъщи. Е, ти как го преживяваш това, бе? Е, то беше... Афектира ли те? Не да, да ме афектира, но то афектира ме в началото, като обявих, че аз ще съм. Може би за нещо 24-48 часа. И след това си казах, окей, това е някакъв нов урок, който трябва да ми се заздрави малко стомаха. Да, подготовка за нещо друго. И да, това ще е така, от тук насетне. Добре. И сега просто информативно. Аз още и от музиката имало професори, които много са ме хранили. Това им е част от начина на, на преподаване. Да изграждат, така да изграждат характер. Да. И ти в един момент почваш да се смееш на това. Нали, то ти е забавно, ти, ако всеки път изкарваш сълзи за това, не, то е част от процеса. Ти от някъде можеш да си вземеш нещо, което ти всъщност да,
да интегрираш в поведението си или ново като познание. И другото го отмяташ, защото то е слама. Как го отмяташ? Еми, все пак си си изградил някакъв филтър през годините. Се очаква. Да, бе, маса поизвъзнеш. Ма сме рачета, чувствителни сме. А, копла, нямаш идея. Нямаш идея. Винаги много трудно ги преживявам. Първия ден ги преживявам много трудно. После съм такъв, е, сега ви сгазих. И накрая така става. А ти от шесте фази ли какво беше? На... Да, имаше такова, на шесте фази. Аз приемам, първия ден съм и пет. Шестата накрая вече ми е последна. Но, добре, в този момент те намира телефона и почва да ти пише да ти такова. Е, те и в Инстаграм, и в Фейсбук, и навсякъде, да. И, но ти за тях си, осъзнаваш, ти си герой от... Ти не си Евгений Генчев, а ти си они от телевизора. И те някъде трябва да го канализират това. Тези емоции, които са изпитали като зрител. Да. И ти прочиташ няколко, информираш се, окей, явно това е темата на разговор днес. Да. И ти знаеш, че за тебе това не е така. Ти си живял друга реалност, ти си бил там. Ти си бил там като всъщност участник и си бил в центъра на всичкото това. Така че решението си го взимаш си. Сам себе си. Как? Яй, кажи ти за тия срещи. Дед ходите. Нали, yeah. И там после заставаш ти примерно на яхтите и я чакаш и супер режисирано. Там е такъв турски сериал. Mm-hmm. Нали отивате заедно? Как отивате? Как пътувате до тия срещи? Отиваме отделно. Как отивате отделно? Бе? Бла-бла-бла, глупости. В отделни коли. Аха, и си махате през прозорец. Не бе, човек. Идваме от различни локации. Ти ли ги избираш? Аз ги избирам. Всеки път. Виж, някога... Не. Може, да. Може би е имало някои срещи, които не съм бил сигурен и съм се колебавал между няколко. И аз съм бил отворен за да обсъждам. С кой? С редактори, продуценти. Да, кажеш, ей, чудо съм между това и това. Кое би било окей да избера? Ти постоянно все пак аз виждам една малка част от всичко това, което се случва. Да, ти трябва да имаш контакт с тях, защото те пък виждат по-голямата част, по-голямата картинка. И те няма да ми кажат нищо директно. Никога. Няма да ми кажат никаква информация. Да. Защото да, ако ми кажат каквото и да е, аз няма да имам любопитство да го науча това. Ако нещо е станало, да речем, където се бяха сбили. Аз тогава и не разказаха много дали се сбили. Казаха, че дърпане на коси, да. Да, някакво сдърпване. Ти имал ли си слушалка по време на това? Имаш ли контакт с апаратната по време на коктейла? По време на коктейла, къде да има слушалка? Аз вярвам, че са дълго само, то ще се не знам дали имаш някакъв контакт с апаратната, защото ако стане нещо, докато ти си на срещата, а то ставаше, имаше караници големи, някой да ти сигнализира, ти кажа... Хапат се! Знаеш ли, всъщност... Аз не съм знаел какво става. Няма как да ме предупредят, но примерно като се връщаме с момиче от среща и така стратегически ми казват, тук имаш проблем с микрофона, ела за малко да ти го нагласим. Да. И аз не знам какво случва. Нагласа ми микрофон и той нещо прави там, а след това виждам, като гледам, че нещо е ставало. Да, те задърпват, за да могат там да си довършат скандала, например. Защото аз си спомням конкретно. Защото в момента, в който аз отивам там, и е тишина, всичко се гробна. Точно така. И фактически те задържат, за да могат те да стигнат до края на това нещо. Да се изговори. Да си изговорят. Но ти това не го виждаш в процеса. Да. Виж какво, аз много искам вече, като влизам някъде и има вътре 20 жени да ми пляскат, че влизам. Ти беше странно. Това ми беше супер странно през цялото време. Може да ми пляскат, може да казват здравей. Да. Беше малко като клас, стани клас мирно. И какво? И това? И стани клас мирно? Ти са трябва да си избереш. И аз по едно време викам, ви, дай да играя по това и взех така да правя да се... Да, ти като го взимаш на базик по едно време, защото това е несериозно. И, като пък и Елена взе да ми казва маестро, то е неудобно да ти се... Ама маестро е хубав пряко. Маестро е супер, хубав ама... Пряко. Ама... Айде не. Ще ти кажа един вид. Извинявай, ще ти го кажа на теб, той не отговаря за теб абсолютно. После ще ти кажа каква е полуката от него.
Тръгнава един мъж, прибира се за село. Мазима, голям. Сняг яко. Колата закъсва. Спира там, до едно село близо. Щупва се колата, нищо не мога да направи. Човека вика, я ти работа са, не мога да седа в колата, ще замръзна. И влиза в селото, пеша да ходи да търси някъде да спи. И чука на вратата. Отваря му една женица. Казва, здравейте, колата ми се щупи малко по-надолу. Не мога да си стигна до село, това, там където съм тръгнал. Моля да приспа при вас тази вечер. И само за една вечер и да тръгва. Тя казала, господине, разберете ме правилно, сега не може мъж да дойде в къщата ми и така просто да влезне, нали? Селото говори. Не може да стане. Тъй, госпожо, моля, само за една вечер, нека да му оставете просто да спъне на едно матраче там и това ще е всичко, нали? И сутринта ще си тръгна. Тя, господине, аз съм вдовица. Как да ви кажа? Не може, селото говори. Сега те ще видят, че влизат. Пак и аз не имам и матраче. То ще трябва да е... Имам само едно легло. Ще трябва да е при мен. Сега, отива да към стане? Оферта. Да, как да стане? Тя река, аз не мога да ви се доверя така. Вие какъв сте? Какво правите вие? С какво занимавате? Аз се прибирам към Пловдив. Се прибирам обаче... Кога се щупяха, да бе, ма вие какъв човек сте, добър ли сте? Още така, ао, моля госпожо, аз съм много добър човек. Какво работите? Нашо съм... лошо няма. Да, и какво работите, за да ви повярвам? Така, аз съм пианист, бе, госпожо. Така, пианист, добре, това са добри хора. Еми, добре, айде, заповядайте, ама, нали, там внимателно, в едно легло сме. Тя го гледала така, той хубав. Вечерта легнали. Кадръв. Ще спът, кадръв, кадравичък. Легнали заедно, тя обаче така служива пенюарчето, ще лега без гащи направо. Лега там при него. Човека обаче дал дума. Принципен. Пианист. Казал, не. Видел, че тя съм да контва, нали, такова. Тук всичко прави, ляга там до него, намества се до него. Той обаче погледнал, обърнал се и спал. Цял вечер. Не я пипнал вдовицата. Става сутринта, вдовицата я нема. Става наше, ще я търси, те имат двор. И тя излиза на двора, гледа тук животни, там животни, бре, не, я нема. Гледа тук, оп, курник. А, какъв то курник, бе, какво да види в курника? Една кокошка, 12 петела. И човек стои, гледа, брой пак, 1, 2, 3, 12 петела, една кокошка, това е много странно. Оп, жената се появила от некъде. Той рекава, си, ай, станах тепта, нямаше и разглеждам тук в двора, ама виждам една кокошка имаш. И 12 петела. Не е ли малко странно? И тя река, а, не бой се. Тия са всичките пиенисти, само един е бач. Да. Което за теб това не отговаря. Ти си беше точно петел в кокошкарника. Там всичките си ги фанал, нацелува си ги и си викам, това само нашия Евгений. И после замислих за Евгений на Слави Трифонов. Той човек има три брака. Викам, ей, той Евгений, очевидно Евгений, пианист, овиц, е тотално неверен за пианистите. Пък и ние имаме един наш приятел в нашата банда пианист и за него не е верно това. Очевидно този овиц трябва да смени резко професията на вица. Пианист не е. Направо, брат, не знам как си го преживял това нещо и как ще го преживяваш те първа, защото сега те първа ще има обсъждания. А сега като излизате заедно, излизахте ли вече заедно? Ходихте ли на ресторан, че някъде? Вчера, за първи път. Вчера първи път. Днес се разходихме. И как? Сега, що не дойде с нея, между другото? Защото имаше едно кученце да се... Случай има. Да, okay, има случай. И замина за Плевен. Не мога да не те питам сега. Кучето спи ли между вас? Ти къде спиш? Какво ни всички сме притеснени за твоя сън? Защото, нали знаеш, и вдовицата казала, не имам други легла, че трябва само на едното. Да? Свикваш ли с кучетата, нали? Каза, че има свикам, малък страх. Да. Много са ме хапали, дори нашето куче ме хапеше като малък. То ме виждаше като под него в йерархията на семейството. Аре, бе! Аре, ти верно, че си малкият брат, ти си малкият брат, нали? Аз съм малкият брат, да. Ма по-малък е от кучето. Да, но то в момента, от самото начало така тръгна и то като беше маничко, но ризеншнауцер, той е порасна голяма куче. И, те са по-смели, защото са едри. Да. И са уверени кучета. Да. Нали, това е къде те е хапал? Хитлер. Да, къде те е хапал? На гърба. А, на гърба. И ръцете така ми е маркирало, не е било някакво сериозно хапане. Да. Но аз пък в момент, като пианист, ти инстинктивно постоянно ръцете. Пазиш ръцете. А как можеш да разпознаеш пианист, че върви по улицата? Как върви? Защото върви така, ръцете напред. Не настрани, както са ми. Да, напред така ръцете. Да, верно. Знаеш ли за пианисти и за музиканти?
Той има книги за виолисти, принципно. Виолата е принципно. Приятел виолист в едно... Е, тук в Левски Геф, едно... в едно друго студио. Голглав, висок мол. Ужас, ти си бил много години в чужбина. Та не е мал. Той праше концерти. Слави Трифонов. А. Той виолист. Кажи някой вид за него. Кажи да го побази. Е, той си ги знае всички със сигурност. Да, да. Да. Искаш да говорим малко за музика. Можем това ми е интересно, брат. Да. Защото все пак Кралската академия със стипендия. Пълна стипендия ми дадох. Кой ти е роднина? Там, брат, не става така. Как те взимат с пълна стипендия там? Беше, може би, най-хубавия коледен подарък, като го получих. А, писмо. Дядо Коледа е бил. Дядо Коледа, явно. Седмица преди Коледа, малко подрани. Защото те всъщност прослушваните бяха началото на декември. Да. И за другата година да влезеш. И то е огромна конкуренция, защото ти буквално завеждаш катедра и някои други хора от професорите минават през Токио, Сеул, Сидни, след това няколко града в Китай, отиват прослушвания в Москва, Санкт-Петербург, Берлин, да, Лондон и след това в Нью-Йорк, в LA. Хиляди човека се появяват на тия прослушвания. И то само каймака. В Лондон, нали? Само каймака. Само много добри. И най-накрая бяхме 5-6 пианисти. Къде беше ти? В Лондон. В Лондон. Той брат ми по това време имаше обмен, защото той учи в Нью-Йорк, но за обмен беше дошъл за една година в Оксфорд. Е същия. Станислав. И... Как му идете на град Костани, Слави, Станислав на цяло как? Станислав. Станислав си му викате. Да. Stand the man. Stand the man. Или Stan is love. Но той всъщност след прослушването отидох да го видя в Оксфорд. Това някъде, да, декември месец. И той след това се прибра след Оксфорд в Нью-Йорк, завърши си. След това пък получи предложение за работа в Лондон и втората ми година де-факто в университета, в академията, ние живяхме заедно. Да. Той тъкмо се беше... А, разбрах, че е била тегава поста там. Не е било цветата. А, живота в Лондон, да. Било е малко тегав. Некви пици са саметали, некви... Да, всъщност... Първите месец-два бях в... То направи грешката чрез българска агенция да си намеря квартира. А, така. И то беше някаква групова квартира. Копеле, която... колко приличаш на Чоко. Я го големи това. Чоко от Пловдив, не сте роднини. Чоко параляка, бате, я го виж. Браво, браво. Или на мен така ми се види, че е туручивата. И ти отиде с българска агенция там. Да. И те казват, ами, ние сме на 15 минути от Бейкър Стрит, където, нали, където е академията. Викаме, бе, човек, това е, ако си еликоптер, трябва да си 15 минути, защото беше час и половина, два, трябва да вървиш до спирката, след това на автобус, да се качиш след това едно, второ, трето метро. За да стигнеш до академията. Да стигнеш до академията. И ако пристигнеш прекалено късно, в смисъл след отварянето на академията, което е 6-7 часа, ти няма как да си намериш тая. Защото то буквално преди отваряне има опашка отпред. И се втурват към стаите, да. И за да си запазят стаи за деня. И аз 2 часа се прибирам. А е имало случаи, в които, да речем, след 10 часа, 11 часа затваря метрото. Затваря тая линия, която работи. Трябва да спеша до вас. И трябва да се кача на автобус, който 3 часа ме вози из целия Лондон, докато стигне до края на Лондон, защото беше в четвърта зона. Където е квартирата? Където беше квартирата. Където на 15 минути. Където на 15 минути. Много яко. И... С какви са квартиранти си бил, брат? Предимно строители и чистачи. Българчета? Българчета. Да. Като с двама от тях си останах приятели, те също ми помогнаха после да се изнеса. Браво. Много години си останахме в добри отношения с тях, но... Помня за този, в началото ти се събуждаш и си казваш, аз въпреки, че съм ходил за по месец, за по два на фестивали, концерти, турне, така,
ти винаги знаеш, аз се прибирам. Точно така, тук няма връщане са. А тук се събуждаш и си казваш, аз се прибирам и след това не е корекция, аз всъщност не се прибирам, тук сега живея. И като, като не си за кратко, ти трябва да се адаптираш, окей, сега какви магазини ходя, какво пазарувам, какви са цените. Тогава паунда беше... 3 лева, беше около почти 3 лева. Си викаш, аз съм на много tight budget. А ти през това време вашите ти пращат пари? Ти в този нямаш момент, някакъв сайд-джоб? Нямам сайд-джоб. Аз отивам като студент да се уча в началото. Да, ти добре, че си поне с стипендия. Ма вашите да. Пращат джобните ти, ако да. Се издържаш. Да. Какво работят вашите? Нашите, майка има, беше управител тогава на фризьорски салон. Да. Наш фризьорски салон. А пък бащата със строителство се занимава. Три кинта единия паунд не е много лесно. Не е лесно. И оттам насетне, аз докато си правя сметката да си спеста, за да мога аз да разбера, окей, да калибрирам разходите, буквално съм взимал 3 пици за паунд. И след това, да речем, си взема от най-евтиния кашкавал, взема си, да речем, някаква чушка или да. Малко лучец, да си ги кастамайзна. Точно така, да. Слагам във фурната и след това това ми е нали, на някои парчета. А ти си по това време вече вегетарианец? Не, вегетариан седнах преди 4 години. Ага, ясно. Да. И такъв ти е сандвича? И това не е сандвича, да. Взимам си от най-евтиното такова инстант кофе. Да. И с това карам целият ден. И бях отслабнал някъде 12-13 кг първия месец. Първи месец? Буквално, обаче месец по-късно... се виждам с тези приятели, които ми бяха помогнали да се преместят, като си намерих нова квартира всъщност. Да. Която на същата цена, обаче на 10 минути пеша от академията. Наистина. Да. Пеша това. Да. Не, с което супер. И минавах през Ридженс парк. Красиво, готино. Да. Там кой парк не е хубав, брат? Да, там си ги поддържат. Но... И те ме виждат месец по-късно и викате, ти направо си загладил косъма. Ти сте нов човек. Не видя. Обаче се прибирам един месец по-късно за зимната ваканция, като беше. И нашите стряскат. Така загладил косъма, аз все още съм прекалено слаб за това, което да. Са ме видяли последно. И го имаше това. Имаше една година, в която смених 5-6 квартири. Просто защото аз съм спал на подове на приятели и така нататък, докато намеря място и така нататък. Това е интересно да го разказваш, брат, защото сега, нали, на една сцена с Том Джонс, на една сцена с Леди Гага, давай, ама, тия неща искам да ги знам. Как се стига до изпълнение с Том Джонс, брат? Ти луд ли си, копа? Ти знаеш какво се е случило? Той е living legend. Това е... Беше уникално. Само да го видиш, значи, само да го видя, бих си ударил газа в тавана от кеф. Камо ли съм близо до него перформанс, това е невъзможно. Ами, то беше преди турнето ми с Symphoniacs, тогава... Има страхотна група, между другото. Да. Имаме една снимка от там. А. Да, Symphoniacs. Имаш ли снимка? Пусни да видиш. Това е вашата група. Да. Тя беше базирана в Берлин, но ние бяхме от всякъде, човек. Много откачена група, между другото. Да. Защо сте били, доколкото знам, да не знам дали е вярно, сте били почти полуголи, така провокативно сте излизали. Така това ни беше за промото в началото. Но аз по тениска съм си излизал. Шантава група е била. Готина. Шантава, готини пичове, но исках да си правя своето. И аз съм си търсил, нали, така да не е единствено класическа музика, да не съм в тая кутийка. Mm-hmm. Искаш да се себе изразяваш, а пък да. Ако обичаш музиката, човек, да. Какво означава, че в различен жанр? Това са глупости. Има... Означава ли нещо за колегите ти? За тях съм минал на тъмната страна отдавна. Има ли да. Тъмната страна? Абсолютно. Защото това вече е подход, комерциален подход. За разлика от всичко, което се третира в академията. Да. И то е странно, защото аз се виждам като класически, пълноправно класически музикант. Защото аз, това ми е бил живот. Да. Това е bread and butter. Обаче, оттам насетне аз имам и други интереси. Не е само това. Искам да не се спирам.
ако имам мотивация да направя това или онова. А пък те казват, не, класическата музика е класическата музика. Давай, и ама... това е края. Викам, това е някакъв музикален снобизъм. Аз не го приемам това. Да. Това е добре да го кажеш, между другото. Това е добре да го кажеш. Защото ето сега следва твое турне в България. Mm-hmm. Хората какво очакват да чуят? Едно какво ще чуят, друго какво очакват? Защото сега, ето го, Евгений Генчев, датите, билети в ивенти мога да си купите и в Варна, Бургас, Пловдив. Ако да, не бъркам, нали? Да, да. Вървиме с малка разлика. Ти си на 10-ти във Варна, на 14-ти, не, на 16-ти в Бургас. В Бургас, да. И в Пловдив, в Античния театър си. На 3-ти. Той е датата е тази. Да, 3 юни. Първото започваш от Античния в Пловдив. Какво ще чуят хората там? Ще натискаш само на Вивалди, Шопен, какво ще правиш? Нали? Дай да го кажем, защото... Можеш ще... да видиш, че не съм със смокинг. Точно така. Така че това не е идеята. Всъщност, целият спектрум трябва да се покрие от това, което съм аз. Това, което по някакъв начин ме изразява. Ще има някаква класическа музика, но тя ще е в мой аранжимент. Ще има малко Шопен. Като за изненада по някое време. Ще има... Куин. Куин. Ще къде има... Къде Нирвана ще има... Ще има Майкъл Джексон. А ще пееш и ще отвориш ли гърло? Ще отворя малко гърло. А, така. Но ще има малко филмова музика, романтика. Ти в момента много правиш. Правя, да. Правиш много. Искам да открехнем вратата за зрителя, за Евгений извън Ергена. Да. Защото според мен там е дълбоката вода. Там е дълбоката вода. Нали, самия факт, че нещата, които ги разкажеш, къде ходиш да свириш, да правиш, това е толкова непонятен свят за един малък изпълнител като мен в държавата. Нали? Така е, голема риба в малък аквариум. Но това, което ти правиш е... Това е немислимо. Аз на мен, като ми се е случило, примерно да правим концерти в Лондон и в Гърция и в Австрия и в Германия, на лево на десно, нали? Съвсем различен свят виждам. А и пък и на мен ми се е случило, отивам за една вечер, отивам, правя концерта и същата вечер се прибирам за България. Но ти тия неща ги правиш в целия свят. И много хубав пример даде на Валерия. Какво правиме? Аз съм в Бразилия. И аз тогава, надявайки се, че тя тогава си даде представа за мащаба. В смисъл, не съм в Белград. Аз съм в факинг Бразилия. Детето болно, кучето болно, какво правим? Нали? И тогава и аз си дадох сметка, като става въпрос за някакъв безумен мащаб. Безумен. Но то, знаеш ли, аз по време на предаването се опитвах да го няма това розово филтърче при момичетата. Да им казвам, не, да си с мен няма да ви е лесно. Графикът какъв е, като отида на турне как е, ежедневието какво е, репетиции, имейли, конферентни разговори, проекти, едно, второ, трето. Така че не мислете, че ще си ходим по срещи, така. Дори не знам дали Наум го е напомпал, но Наум ми каза, той не пропусна ден в кой да свири. Свирих колкото може, нали, и същевременно и фитнеса. Това са ми, да. Бях като опорите там. И той това каза. Не знам дали го е напомпал, да кажа, абсолютно всеки ден, нали, ваша работа. Но факта, че дори и там... Със сигурност не е толкова, колкото ми се искало. Да. Но всъщност... беше едно от моите задания към продуцентите. Да имам време и за пиано, да. И за йога, и за фитнес. И кога да направя това предаване тия хора? Затова аз обаче трябваше да се адаптирам и към техния график, защото все пак има 100 човека там екип. Да. Не може това да е... Ей, големия въпрос сега. Аз питах на ум. Битове, правиш и бате? Патък и пари. Кая на убийче. Защото в България, знаеш, някой натиска ли клавишите, той ще продава битове. Ага. Ще прави битове. Поне така в България. Прави ли си битове? Битове не съм правил. Работил съм с продуценти, които са ми помагали технически от тази гледна точка. Да. Но аз аранжиментите правя, музиката. Оттам насетне съм работил с хората и съм си изисквал даден звук. Защото пък с класическата музика... Той инженеринг е ужасен. Даден конкретен звук. Той инженеринг е ужасен. Да. Но... Отнема дни някой път. Да. Само един звук. Да. И съм се дразнил и казвам, човек, той ми връща, вика, човек, това, което искаш, ще промени 1-2%. Хората няма да го чуят. Абе, не е така.
Нека. Викам, не, не. Викам, аз, щом го чувам, е проблем. Аз искам да е, нали, на 100%. Бе, аз съм същи. Защото, нали, иначе всеки път, когато чуя това нещо, аз чувам компромис. Да, няма мога живее с това. Да, същата работа. Отвратително. Как си започнал с пианото? Доколкото знам, си слушал някой. Дай цялата история, ако искаш. Всъщност, с пианото имахме съсед, да, който се занимаваше с музика. Тук е много преди пианото, всъщност. Имаме от Кьокушино, бата. А. Тренирал си. Но с пианото съсед, който живее живееше... Той е от Бургас. Ние всъщност там бяхме миналия ден, веднага след предаването, да отпразнуваме рождения ден на бащата. И той беше организирал. Но заради него започнах, тъй като той откри моя музикален талант. Той хем оперно пеене, хем валдхорна свиреше. Как го е открил тога? Ами, пееше песни. Аз някаква по-специфична песен забравих коя. Много музикално съм изпял, запомнил съм фразата. Да. И точно съм я изпял. Само от негово слушане, само слушане на него? Да. И след това пък той си репетираше на пианото. Да. Аз сядам след това на пианото и аз по слух го намирам като мелодия това, което е свирил. На колко години си бил? На 7-8, но започнах по-сериозно към 9 годишен. Ти не си абсолютизъм? Абсолютист съм, да. Верно ли? Да. Ако пръдна, мога кажеш кой тон е. Ако е една частота, да. Ако не, трябва да е постоянно. Значи си абсолютист? Да. Това за мен е проклятие, брат. Защо? Ми не знам. Всички приятели, имам още 5-6 приятели, които са абсолютисти, с тях е много стресиращо да говориш за музика, брат. По какъв начин? Еми, стресираща е, брат. Защото знам, че каквото и да кажат, ти го знаеш по-добре от мен. Не смееш да пръднеш. Най-малкото, да. Не, наистина. Не, знаеш ли, беше доста гадно в началото, защото ти буквално отиваш на концерт или слушаш музика и каквото и да е, и ти чуваш ноти. Да, да. И да, ти си правиш като някаква диктовка в ума. И трябваше по някакъв начин да го намаля това. Да, защото как слушаш музика? Защото ти не можеш да се насладиш на музиката, ти си слушаш нотите. Професионално, насочен през цялото време. Да. Не можеш да се отдадеш на тази емоция. Само на пиано ли можеш да свириш? Тъй като знаеш всичко, не мога да е само на пиано. Клавишни инструменти могат да свират. Но... А на другите неща със сигурност можеш да дрънкаш, им предвид. Сега не става просто за тромпета, то е съвсем друга бира. Можеш ли тромпет? Заучавал съм с мунчтука как трябва да е. Да. Много е тегъл. Да, но други много блютусни, струнни. Там. Струнни китара не мога. Да, бяхте приготвила най-там при нея. Добре, че... Исках нещо да издръкаш. Да, но съм пробвал на чело, на цигулка, така за игравка. Но не, пианото си отнема пълното време. Да. Не, в този мащаб отнема. В този мащаб, да. Иначе, питай ги. За към това, до такова ниво, което, нали, повечето хора няма да могат да чуят, да направят разлика. А аз слушах как изфири... Кой беше първото, което изфири? Queen? We Are The Champions? We Are The Champions или Bohemian Rhapsody? Не, не беше Рапсодията. Изфири We Are The Champions. Мисля, че това беше първото, което изфири. Аз мисля, което в предаването... Да, мисля, това беше първото. Не беше първото. Свирих Амели първо на срещата с Валерия. Виктория. Браво! Да, мерси, братле. Мерси, извинявай. Пак извини се на момичето, моля ти се. Свириш го с един твой похват. Той, в принцип, е традиционен за един друг. Ма няма сега да изпадаме в тия неща. С повече ноти между паузите. Да. Много ми хареса. Спомням си Слави Трифонов един път, дава на Евгений задание. Не, това ще стане много технично. Няма да го говорим. Ще стане много техническо. Не е за нормален зрител това. Кажи ми как стига Леди Гага? Как отиваш до Леди Гага? Какво се случва там? Защо ти си там? Тя целуна ли? Какво стана? Всъщност там беше в Мерцедес-Бенц арената и беше промо-концерт. Промо-концерт в МЦС арена. Да, тък му изкарваше нов албум тя за Universal. И
покрай Universal, нали, стана връзката там. Каква е твоята работа там? Свира на пианото. Давай, давай по-технически, давай, давай, а не по-технически. Давай по... Не, всъщност, което по-широ. Го виждаш като аранжименти, което правя, примерно, то беше така и с Том Джонс. Ни, коледен концерт. В Англия тия неща са огромни, между другото. В България да. Коледният концерт, той е малко иди дойди. Но там коледният концерт е на съвсем... Той е извисен на пиедестал. Те огледат цялата държава. Да. Това си е като молитва. Да, точно така. Така че да не се приема от зрителя сега коледният концерт, там дрънкал. Не, там коледният концерт е огромна продукция. Съвсем друго нещо. Да. И просто песните, които изкарват, искаше да има инструментал. Да е инструментално, по-акустично. Mm-hmm. И ти правиш аранжимент на Том Джонс. На Том Джонс, на нея, да. Ей, о, майк, и да. С тях на сцената. Аз имам песен с Дел. Той води тотото там, където се въртат точката. А, да. Дел, да, е с Дел. Да, аз имам песен с него. Какво е? Ненормално, така. Ти, уникално. И с Алисия имам една. Между другото, ти имаш чалга изпълнители. Имам. С кой? С Лорена бяхме изкарали. С Лорена? Да. И какво хареса ли ти? Ме, готина мацка. Това ти ли си? Аз съм. Много вятър е имал. Много. Направо ме отвия. Я, дай тази песен. Ще ни страйкна. Дай да гледам клипа. Има ли в клипа? Знаеш ли кой? В клипа ме има. Тук беше станало голямо... Малко се бях издразнил, честно казано. Лорче, ако ме слушаш, ти си знаеш, де. Не те слушаме, те не го гледат. Не го гледат това. То ще стигна до нея. Защото аз бях направил... Те ми бяха пуснали демо. И аз го накадрих доста и беше станало супер епично. Да. И след кулминацията на последния припев, аз бях и изкарал една мини каденца, която се развихреше, разгръщаше. Ма колко време? 15 секунди, 20 секунди. Нали, да се вписва. Все пак аз трябва... Няма класика, където да си ги кадри някакви такива. Да. Трябва да се впише в жанра, разбира точно се. Точно така, да. И в крайна сметка го кастиха. Ти си Джордан, нали така? Лорена и Джордан. Защото вкараха Джордан в последния припев, окастриха каденцата и то това беше... Това ли е случая? И това го няма? И го няма, въобще не съществува. Сторил им се е некомерциално. А беше супер епично човек. Много готино беше. И то малко стана така с горчив aftertaste. Така. Да. А това е при Оцко. Хит микс ченал. Оцката. Абе, Джия май е при Оцката. Така ли? Да. Нали така? Джия мисля, че е в Хит микс ченал. Или нещо такова, не знам. Гледа ли клипа сега, дето излезна с твоето момиче? Не го пуснаха, да. Да. Видя ли как си ги научи да се целват? Аз целват помежду си. Са си паги начи. Кое? Липсваш. Да, виж, трябва да компенсират тия целувки, които се случили по някакъв начин. Размяна. Ами не, що ти кажеш нали, там в очите, всичко е в очите. Нали, даже кажа, че като си засекли погледите с... Виктория? Да бе, знам бе, оставете ме. Защото трябва да го днес казвам. Е Валерия, викам чай за аз с кое го бърках с Виктория. Каза, че там четеш най-ново, че там е силата в очите. Видели ли джия какви боски има? Бахте! Имаш верно, купени. Все пак, да. Нали бяхме на спа заедно, видях. Да, спах. Да, бе, верно. Не спахме, на спа бяхме. Да. Абе, добре си изкара, ти ми се струва на мене, Теоргена. Имаше си. Добре си изкара. И това спа цялото ли го снимаха, или? Снимаха го цялото. Снимаха го цялото, да. Като може да намерите остатъка от контента на OnlyFans канала. Да. Където се припенвахме повече. Не. Добре. Не знам, бе, как ги приема жената тия работи са, бе? Е, те са първи приятелки с Джия. Аре, бе! Тя... Позначи, те си първи приятелки с Джия.
Значи, вече, вече, това е изтекло. Виж, да, намерил съм кода за матрицата. Тя приема ли го като един друг живот това? Като че това... То е. Да, това е някакъв друг живот. Сега, сега си живеем нашето. Да. Ако се... То, ако наистина ги мислиш прекалено много тези неща, защото той е било част от процеса, който ме е довел до нея и нея до мен, да. До там трябва да е вглеждането. Другото е... Знаеш ли аз какво бях забелязал? Пам. Mm-hmm. Нашата приятелка Пам. Не я познам, защо викам наш приятел. Тя е приятелски настроен. Пам, да. Нашата приятелка Пам беше най-добрият приятел на Елена. Mm-hmm. Такава беше позицията. Да. Не знам дали така. И в един момент усещах, че тя ти я предлага, брат. Да. Ти усети ли го? Е, да, тя идваше на среща. Не, Елена е такава страхотна, уникална. Да. Шо не я пита Пам? Телефонирайте, телефонирайте. Да. Това беше като Вест Телешопинг по едно време. Ти за какво си тук? Да. Вест Телешоп за Елена. Малко беше странно. Е, но те... А пита ли Поли за какво е тук? Чакай, се върнем на въпроса. Чакай малко сега. Избегахме преди малко. То всъщност някои момичета предпочитаха. И тя мисля, че Валерия слаж Виктория. Да, да, AKA. Аз се бърках, аз си виках през целия сезон и виках Виолета. А сега съм решил, че е Виктория. Защо, бе, брат? Моля се, извинявай. Не дей, защото като кажеш Виктория, пък същам за Виктория. Да. Съкън, пак ще сбъркам нещо. Тя беше казала по време на предаването какво да си говоря за другите момичета. Ние сега сме, имаме ограничено време, така или иначе. А пък имаше момичета, които буквално с сядането на диванчетата и почват да ми говорят за другите. Да предлагат. Да предлагат, да ми обясняват какво е станало динамиката, което по някакъв начин то не беше лошо, защото на мен ми даваше малко от кухнята на какво случва, когато не съм там. Така че аз с интерес слушах, за да си запълвам картинката. Да. Но това не ме... Не е пък... нагласило нещата напред с тази конкретна комуникация, това конкретно момиче. Да. Дай за Елинчето. Кажи за Елинчето, какво те интересува? А Елинчето... В момента, в който й даде розата и тя те целуна тогава, ти какво си каза? Копале, тази е готова, е в кърпа вързана. Айде, тръгвай. Не, какво си каза наистина? Каза ли си това е трик? Това е трик или наистина го иска? Или... Казах, че окей, сега тя... Какво ми мина в съзнанието? Тя състезателния дух влезе. Точно така. И същевременно имахме няколко шанса преди това да имаме целувка. И бяха хубави моменти това да стане. И въпреки това, тя открадна този момент и... Нали, първата целувка и стана по един начин го оскверни, като го прави пред всички по този начин. И аз ми беше кофти. Същевременно го прави пред всички по-късно. На кому е нужно това? Състезание? И то точно състезание. Това беше с друга цел. Не да имаме някакъв специален момент, който да споделим само двамата. Защото това трябва да е така. Има лека съкровенност в това. Трябва да е. Добре. Аз така го усетих, но и малко си понахраних на другия ден за това. Между другото, когато, знаеш, че постоянно се говори, примерно те енергия му казват какво да изгони, какво да остави, какво да направи. Mm. Когато видях, че махна... Всъщност те много хора за... Извинявай, че те прекъсвам за това, но много хора викат, ами ти защо... Това ли е с мажорите? Определено не. Да, тук е. Да. Мислиха хората, че заради целувката съм я поканил на среща. Ми да. То така излезе. Така беше подадено. Но аз преди самата церемония, на края на коктейла, аз вече определяхме и казвах на продуцентите. Да, ето, нали? Това искам за другия ден. Това да е за утре. Да. То трябва да се направи подготовка. Да. И тя като го направи, това всъщност те се опитваха да ме убедят да остане среща, защото аз казвам, аз сега няма как да поканя. Това, да. Това, след това, което направи, то
Да, не... ще излезна, че точно заради целувката я карам. Аз един вид едва ли не я подкрепям. Да, подал съм се. Това държание. А пък въобще не го подкрепям. А то пък какво държание и какво път толкова направи детето? Ебе не. Ти кажеш, че кой знак какво направи дошло тационал? Абе, да ме цунка по бузата? А, мога сакаш. Ема не е така са. Не е направила никакво кой знак какво престъпление. Не е направила, но то е принцип. И да го направиш и да ме извъртиш на всичкото отгоре, да го видят всички. Ми да. Това не се прави за... поне идеята е различна. Mm-hmm. В моето съзнание. Си викам да, давам грешни сигнали, ако това го... всъщност... Ти ще го поощриш, ако и на следващия ден идете на среща. Да. И най-накрая казах, окей, добре, не може ли просто да го изговорите това на среща и пак да се случи с нея? Защото ти така или иначе искаш да се видиш с нея. И... така се разбрахме и така не исках да започнем още от началото с това, защото нали бяхме в делфинариума, но след това трябваше да го изговорим. Абе, не знам. Имаше шантави моменти, брат. Между другото, ти беше много неудобен ерген. Чевчика, много неудобен ерген, защото това, че те извикам на среща, не значи, че утре няма така с секирата. Докато... Същия ден. Докато по принцип, нали, като извикаш на среща, еди какво си преферираме, а при теб беше малко изпит. Нали, ела на среща. А като звикне учителя, ела на дъската. Абе, не знам, искам ли среща това, начача, че утре мога му изгонат, нали? И това ми подсказа на мен, като човек, който е бил в формати, че няма намеса. Защото ако имаше намеса, повечето пъти ще да виж какво. Тази, която е подарила циците си, бреше до края. Това е контент креатор. Това е наистина много съдържание. Докато ти, так, ти не. Тази среща, бяхме с тебе, не. Нали. Което за мен означава, че това, че няма такава намеса. Но за интернета не означава това. А, не, в момента се водят такива разследвания, брат, по групите. Ао, ти нямаш никакви идея. Не, я разкажи. Аз тук виждаш, имам редактори, жени и и те са в тия групи и страшни такова се водят в момента. Ако толкова много бяха постарали за някои от изчезналите хора, които изчезваха тази година, щяха да ги намерят много по-бързо. Но не. Всички им е интересно. Евгений имал ли е в ухото слушалка? Тази еди кво си? Тук казаха ли му нещо? Да живее Елена. Еди кво? Елена в момента ще й направят паметник некъде, бате. Аз тика. Направо ще й направят паметник, защото тя е втора. Не знам, аз не знам реално. Нали, мен само ми ги снасят тази информация. Но е страхотно разследване по групите в момента. Заедно ли сте? Не сте ли заедно? Сгоден ли си за нея? Ба това само за пред... А, защото се въртяло нещо, дали не съм с Елена сега. Да, да, дали не си с Елена. Пък аз разбрах, че те са видели некъде. Там в някакъв мол некъде. Да. Па тя отишла си говори с вашите. Па си приказвали там, живото здраво. Това означава, че не е, ти лъжеш сега. И съм такъв, всичките тия филми са Евгений, ако го питам, ще ме излъже ли той? Не знам. За какво има да това? Не знам, защото аз казах на Наум, че миналия сезон е бил неуспешен. Защото няма продължение. Да, значи никаква файда нямаше. Това е единствено зрител е спечелил. Но в случая тоя формат е успешен. Не формата. Тоя сезон ерген е успешен. Защото най-накрая си е намерил някой. Но намерил ли си е? Намерих, да, разбира се, но да, миналия сезон може би впечатлението остана, че е имало просто две алтернативни. Два алтернативни избора. Да. И знаеш, след тръгна Александър. Знаеш, кое беше хубаво на финала? Да ти кажа лично. Че някак си така си ги подреди жените, че бяха различни типове жени. И бях такъв, възможно ли е да имаш толкова много да му допаднат три различни жени? Няма ли кълъп? Някакъв, поне за поведенчески кълъп. Да кажем, да не е, абе искам да е руса, сини очи, искам да е черна, маслинови очи, все тая. Външния кълъп го остави. Но поведенчески кълъп. И в един момент ти оставаш три коренно различни жени. Ма коренно различни жени. Една от друга. И бях такъв, това дали не е скрипнато? Защото са наистина много различни. Възможно ли един мъж да намери интереси в три толкова различни жени? Наистина ли мислиш, че са толкова различни? Ами, така ми е поднесено. Не забравяй, това е телевизия. Така и после върна? После върнах моите взаимоотношения. С жена ми, с предишните ми гаджета, нали, бях такъв. Няма поведенчески кълъп. Нали, едната, тази, която съм решил да се омъжа за нея, да се ожена за нея и да съм си с нея, няма почти нищо общо с миналата ми връзка. Миналата ми връзка няма с по-миналата ми.
как значи, реално няма не, но това е, това същевременно е нещо, което ти си надграждал. То е от всяка, от всяка връзка си взима някакви уроци и то те води към... А пък ти едновременно ги слагаш три различни. Да. За мен три различни. Три различни подадени. Като хора. Едната... Ще започнем от Микаел. Как ги казваха? Мими. Мика, Мими, да, бе, Мика, семейство и казва Мими. Мими, да. Мика. Едно момиче с много различна история, която била пълничко, пък сега слаба, красива, пък червено коса. Ети, тоя кълъп не отговаря на съседната. Тя е височка. В смисъл, нормална може би, но с токчета изглежда висока. Боязлива. Не, хората казаха, че аз съм 1,60. Не, ти си 1,80 си. Колко мен е, нормален мъж. Тя боязлива, много страхове, от това, от това, от това. В същото време, друга жена, като ето я, да, ето я Мика, от различен вид семейство. Да. Много различни потекла, така да кажем. Преминали през различни, различни неща в живота, различна визия, отношения. Тя е изключително женствена. Много женствена, много мила. Така ми е представено. Много женствена, много мила. Същото време, една състезателна жена, която би си казал първоначално, че състезателната е Валерия, но е Елена. За Елена това беше състезание. Затова беше и въпроса постоянно. Ти смяташ ли ме за конкуренция? Ти смяташ ли ме за конкуренция? В един момент аз бях, Евгений ли е важен? Или кой ти е конкуренция? Евгений награда ли е? Или е мъж, който искаме да живеем с него и да остареем с него? Това е само една награда. Това радвам се, че си го сетил това. Това е, да, това е, това е в момента, показваме целия си речник и цялото вокабуляри, което притежаваме, за да разширим влога си ли? Влога си ли? После другата, която първоначално беше една такава модел. Идва, ето тя идва с кълъпа. Модел, висока, дългокрака. И ще спасяваме мир за света. Ама света на кучетата. Нали? Да. Мир за света. Мене с този портрет ми направим доста кофти впечатление. Ти тогава даже леко... Какво стана задна? Колко себична да е тази да ми дава снимка, собствено. Това ми беше първото. Да, да. И в един момент така се разлистиха, като коренно различни жени една от друга. Да. И ти накрая постави три коренно различни жени и аз викам са, какво ще направи? Наистина, беше ми, финал ми беше наистина интересен. Докато с уважение към миналия сезон, просто не ми беше интересен финал. Бях такъв. И до днес мисля, че финала не го правят добре, между другото, защото ти като и кажеш на едната, че ние като видиме първата, която идва, значи, че тя губи. В смисъл, първата, която идва, губи. Аз знаеш ли, аз го зададох този въпрос. Защото няма добър финал, на мене като зрител, и го питах към продукцията, на мене като зрител ще да ми е интересно, като излязат момичетата, да, да го правят както го бяха направили в трейлера. Да идва от едната на другата, две-три изречения, да, които да каже на едната, след това на другата, да, и да не се знае до последния момент. Какво казваш? Да, поне да, за зрителя. Да. Те ще си коя знаят. Е излязла първа, коя втора не се знае. Точно. Коя така ще вземе. Но в момента, в който ние видим първата, която идва, ние знаем, че тя е губещата. Да. Да. И само чакаме твоето прелюдие докъм. Да. Но как, няма да си ти. Как ще е, какво ще е. Да. Но по някакъв начин това, като се замислих, също отнема от момента. Защото... Не, няма го целостта, я няма. Няма целостта. Защото ти показваш и то... Първото е много тегаво. Защото ти все пак си изградил симпатии, взаимоотношения, история с този човек и след това му казваш града. Да, града. И трябва да се рестартираш по някакъв начин. И след това предстои, нали... Ако пишеш мен, приятната част. Приятната част. Да, защото хепи енда. Да. И ако се едно до друго, да, може да е по-динамично и по така до последния момент да не знаеш, но същевременно отнема тежестта на всеки момент. Да, флоу на мисълта. Да. Да, като почнат да прескачат към тази, така към тази. Това, какво каза към тази, онази, да. Да. Но все пак, няма добър финал. Да, някакси натежава. То малко като аутрото на Властелина. Един час се въртат, да, още изпращат се, чао, да, чао, но трябва да има някакъв клоужър. Трябва да има много добър финал, защото сезоните върват много добре. А тия жени копали. И са, не ти ли е странно, бе? Не ти ли е странно сега в момента живота? Не продължават ли да се борят? Ами получава някакви съобщения, но то за какво да се борят? Толкова ли си принципен?
трябва, нали, аз съм си имал миналото, в което съм ходил напред-назад, но тогава не съм давал никакви обещания. Не съм казвал, окей, сега сме отиваме към сериозна връзка или нещо такова. Когато си кажеш, че си създаден човек, ти си създаден човек. А имал ли си сериозна връзка преди това? Дълга? Имал съм 4-5 годишна връзка. Да. Ма една такава дълга? Другите са били по 2 години нещо такова. Това не е малко, бе, за да. Младеж по 2 години. Да. Но на въпроса за това, че са много различни. Много са различни. За мене. Кажи ти. Като характер, да, като начин на изразяване, като динамика, много различни. Като енергия бяха различни. Като енергия, да. Различни. Но виждаш, че всички са от тях, за тях семейство е много важно. Като ценности, били са в хубави семейства, в които са ги подкрепили. Същевременно те по някакъв начин търсят да пресъздадат това. И трите са силни характери. Трите са правили нещо, което се раздават напълно в него и е много важно. Едната се връща от... дава живота си на страна, за да може да се върне да подкрепя брат си. Да. Другата си раздава живота за и себе си по всякакъв начин за животните, които са в беда, тези, които нямат глас. Нали? А пък Мика прави същото нещо, но пък хора, които са били в някаква подобна като нейната ситуация в детството. Да. И тези колони на техните ценности, морали, са идентични просто с тези различни енергии, динамики, характери, се изразяват малко по по-различен начин. Не си съгласен, или? Не, съгласен съм напълно. Просто се замислих, са, нужно ли е жената от теб да има странична хуманна част? Нали, да има такава част, която е хуманно настроена към обществото. Нали, защото сега едната така е предимно към семействата, Елена, нали. Другата е настроена към животните, третата към булинга, нали, това, което говориш за училище. Това е една такава друга част от нея, която е настроена към обществото. Нужно ли е жената от теб да бъде така настроена към обществото? Или просто го казваш като нещо, което си учел при тях? Търса кълъпа, гени. То дали то просто в конкретната ситуация се е изразило по този начин. Защото всяка си има уникалния път. Но това като качество го има там, това като сърдечност го има там. Оттам насетне виждаш дали то може да се насочи към теб. Да. Дай сега си говорим като мъже. Един мъж до една жена е много важно да се чувства като мъж. Къде чувстваше? Имаше ли място, на което да усещаш повече нужда от твоята мъжка енергия? Защото това също привлича мъжа към една жена. Когато той може да се разгърне като мъж. Когато той може да има нужда от него. Къде се чувстваше повече мъж? Защото аз като гледах как всеки път с Мика, ти я пазеше. Да. Всеки път. Това е нуждата от тебе. Да. И аз бях такъв, Мика е много близо, защото знам, че пипнеш ли мъж по тази струна, по това да му позволиш той да бъде мъж, да я пази, да направи нещо лудо, да скочи с нея в басейна. Тя да не мога да плува, но спокойно ти си в ръцете ми. Да летим на 20 метра над морето, докато ни влачи нещо, ти умря от страх. Спокойно, аз съм тук, нали? Мъжа. И когато това се случи накрая, аз казах, той открива мъжката си енергия при нея. Тя не само се подхранва, ами той се чувства нужен. Много е важно мъж да се чувства нужен. В същия момент другото момиче ти казва, колкото ми е нужно кучето, толкова си ми е нужен и ти. И аз съм такъв тук. Тук мъжката енергия къде е? Елена накрая се опитваше да се отнася към теб като полубожество, нали? И то може би с това, защото ето, възхищавам ти се. Една жена се възхищава на мъжа си. Маестро, очите ти, ръцете ти, мангото ми. Нали? Не мамко, какво беше, нарами. Нали? При което аз тогава усетих, че тук вече, това вече е тактически настроено. Да. Виж, че ти си го усетил. Тя беше голям тактик. Да.
в този момент, в който това вече отскочи много, аз бях такъв, окей, тактиката влезна. Но при Мика беше чиста мъжка енергия. Бях такъв, много е близо. Тя се кри целия сезон. Целият сезон се кри. И в един момент ти намери място до нея. Да. Е, това беше момента. И аз казах, еса на предела, двама се карат, трети печели. Обаче ти си влюбен. А човек влюбен ли е? Край. Точка. Сезона е приключил. И съм, колкото и да ми кажеш в момента, аз съм сигурен, че сезона е бил приключил много преди това. Но аз не съм търсил... Въпреки, че ти трябва да го има това, ти да можеш да предаваш опит, трябва да можеш да си пазиш човека до себе си, всъщност да си мъж. Да, имаш ли възможността сега да се чувстваш мъж? Абсолютно, но същевременно тя е била напълно независима до този момент. И не е базирана на това, тя не е имала правилен човек, на който да се довери, за да всъщност да бъде и... всъщност да покаже слабост. Тя го каза и на майка ти, като казвайки, аз не съм се влюбвала до сега по този начин, за да й даде там обещанието, което тя искаше да чуе. Така че за нея много неща са нови, но това не е лошо. Разликата им е 10 години. 10 години. 9, да. 9-10 години между Елена и нея. Вашите разсърдиха ли ти се за избора? Защо да ми се сърдите? Не знам, големия въпрос. Въобще не. Майка ти преживя ли го? Баща ти какво? Мисля, че може би интуитивно те усетиха, че това би бил моя избор. Майчната ревност влезе. А бащата искаше, може би, просто да се адаптира. Окей, това е ситуацията. Дай да обобщим по един позитивен начин, където завърши срещата с... Да. Когато седна той с нея вече да говори, имах усещането, че той го знае. Че ти си го избрал. Защото знам, че той имаше проблем с вегетарианството. Той с вегетарианство, пък камо ли веганство? Да, обаче там не го показа. Аз бях такъв, той знае избора на Евгений, че ще е това. Дай да извадиме позитивите. Нали? Това беше подхода. Което на мен малко ми подсказа, че край, той просто е влюбен. Той, баща му го е видял, че е това. И в случая, щом в момента не влиза в перикани, ами е... Щом и той, нали, на края на срещата, мен ме очуди, защото аз май не бях вече там. Вече бяхме тръгнали с Вал. И той каза, ми то на нас ни е вече ясно, той избор е направен. Да. Екъм, нещо такова, перифразирам. Нещо да. Екъм, окей. Какво значи 33 години да имаш син и да не го познаш? Човек. Това беше толкова много пластово там. Защото ние сме имали много пререкания с него. Наистина. И получавал съм всякаква подкрепа. Всячески от него, но не винаги сме виждали по същия начин. И в един момент ми се стори, че аз съм в кълъпа на тинейджера. Все още в неговата кутийка съм този, който трябва да му се казва това и това и да изпълнява и всичко това и това. Сина? Да, но все пак сина вече не е на 15-16. Тогава ли го осъзната е? Той на порции го е осъзнавал през последните години, обаче в този инкубатор изведнъж той избухна и беше много така някакъв катарзис в нашите взаимоотношения. Което откъде да предположиш въобще, че в такова предаване, на такова място, такива условия, ние ще имаме някакъв тип клоужър за всички тия пререкания, които сме имали през години. Какви пререкания сте имали толкова, човек? Три пъти го казваш. Ами, не бе, човек. Примерно, аз се бях... Те са типично бащински, сински пререкания. Да ти дам пример. Аз по едно време се бях върнал от Лондон за някакво време и той ме питаше, няма ли да си намериш нормална работа. Ау! А ти си в Кралската академия? Аз завършил Кралската академия с отличие там всичко. И казвам, чакай бе ти. Защото за повечето хора
със сигурност това го знаеш, че успехът на един музикант, на един артист, то не е толкова съизмерим. Не е нещо, което можеш да кажеш, окей, това е bottom line и тук е тоталката. Да, да, да. Не е брат ми във финансите. Той, там има тоталка. Там казваш, това ми е годишната заплата, това ми е бонус. Точно така. И това за тях е нещо, което могат да оприличат с нещо. Mm. Докато аз им казвам, аз свирих дебют в залата на филхармонията в Санкт Петербург. Аз свирих пред почти 1 милион хора на Бранденбургската порта. Да, на Нова година. На Нова година. Аз съм с този на Хайди Клум на шоуто. На така, и те някакси, то е толкова нереално, че ти абстрактно звучи. Не могат да го свържат. Да. И да речем, на него му просветна всъщност какво шоу става, каква музика и всичко. Когато се бях върнал с този челист, който свирих, Лука Шулич, и свирихме в античния театър. И той беше в публиката. Изведнъж вижда хората, пеят с нас, те да, ето. Стават на крака с светлината. Става невероятно шоу на това нещо. Да. С челото става невероятно шоу. И с телефоните светът и виждах разпознаваеми лица, които да речем от телевизия, от шоу-бизнес, които са на първите редове. Да. Изведнъж на него му просветва, че всъщност, той... Това е нещо голямо. А пък това е един от... С риск да, нали, не е да омаловажавам концерта, но това е от... Това е вторник. Да, да, да. Един от малките концерти. Хаус шоу, съм си. Това е хаус шоу. Това е домашно шоу, да. Но да речем за връщането в България, той изведнъж светва лампичката там. Но го е имало това. И аз съм се дистанцирал, за да може да се калибрират тези взаимоотношения. И изведнъж на етапите това се променя и това, нали, пушката гръмва в предаването точно на последния епизод. Викам, по дяволите. Ти два пъти го каза. Татко съм го виждал да плаче два пъти в живота ми. Не после да плаче, че дори да се просълзява. Да, после го каза на Елена пак два пъти и аз викам, това е събитие. Това е събитие в живота, което в момента станахме свидетели. Абсолютно. Не е имало период, в който 6 месеца не сме си говорили. Той ли те наказа или ти го наказа? Аз. Защото исках да изговорим някакви неща от миналото. И той не беше готов за разговор. Той някакси не го регистрираше въобще като тема. Че въобще това може да съществува. Може друго мнение да съществува по въпроса. Да. Друго възприятие. Защото той напълно разбираемо в неговото съзнание той прави всичко с най-добри намерения. По най-добрия начин. Родителски. Родителски. Следствен. Но интересният момент е, че това е, че с най-добри намерения не означава, че то е било правилното нещо за детето. Това е много тегава част, Гени. Много тегава. Много проблематична, защото ти докъде се опиташ да се наложиш над бъдещето и над начина на мислене на детето и на кариерата, каквото и да е. И колко го оставаш то да си създава, да си прави грешки и така. Да. Той ми е давал сумати съвети, които са били много ценни. Изглеждаше много еродиран, между другото. Много. И много ги вижда нещата. Да. Да. И това много ми е помогнало на мен, за да мога да... Той посява семенцата в мен и в брат ми от ранна възраст. Да. Но в този момент ти трябва да осъзнаеш, че и ти, за да го... Едно семе, за да поникне, трябва да дойде пролет. Да. Трябва човека да си мине пътя. И това... не се знае кога ще стане, но ще стане. Трябва да има правилно, да има почвата. Да, ма и ти трябва да сложиш семенцето. И да си минеш по пътя. Но той е правил всячески усилия ние да сме позиционирани по най-добрия възможен начин с брат ми. Но когато аз исках да изговоря разни неща, които на мене емоционално са ми... Защото... Що си върнал назад? Що си ровил в миналото?
Защото усещаш, че ти тежи. Неизговорено тежи. Неизговорено и ти си го носиш като багаж и един вид ти го усещаш, че това те спира да се развиваш по някакъв начин. И искаш да го изчистиш. Аз в един момент, като едно раче, не знам ти колко ще се оприлечиш в това, но винаги съм се криел. Ако има нещо, което е кофти, аз просто ще си го задържа тук, ще ми е тегаво, ще си го носа и продължавам някакси напред и отбягвам разговор за това. Много лошо. Което е отвратително. Много деструктивно. И в един момент си казах, това спира до тук и почвам така с рамо да влизам и като видя, че има някакъв проблем, влизам с рогата напред, за да мога да го изчистя. И понякога, нали, да речем, ще ми трябва ден-два и след това чакай да ми се избистрят мислите и тогава влизам. Това ли е бил преломният момент? Ти ли си имал си битка с паникатаки? Истина или фалшиво пак? Стигало се... Това беше от някакво стори. Някой ме беше питал на Q&A. И до там го бяха извадили това, мисля. Казах, че съм бил близо. Нямал съм паника таки, но е имало моменти, в които просто от никъде почваш да трепериш, да ти става, нали, да не можеш да си намериш място. Това е, брат. Това е, не си бил близо. Да, това е. На място си. Ама това знаеш какво става? От такива работи. Това, което го казвам. И затова то ми беше един процес на пречистване, който трябваше да направя, за да мога да продължа напред. И той ми беше нужен в този процес и той не беше available. Да, не искаше да го изговорите. И затова се дистанцирах, за да може да има малко време за размисъл и да стигнем до момент, в който да намерим един тон на една вибрация, да може да всъщност да го изчистим това. Но сте го изчистили? Изчиства се все повече и повече. Видимо, да. Дори да, в ефир. Да, да. С твоята работа е много често срещано депресии, паник атаки, бърнаут. Хващал ли си едно от тия? Всички съм ги хващал. Бърнаут, как да не хванеш? Ти постоянно... Борил ли си го? Бориш го? Как да не го бориш? И същевременно, но аз съм доста постоянен с нещата и да се вика, си казвам, окей, това е нужно да се направи, прави се. Да. И такова го тегля напред. Казвам сега, това го върша, това е нужно да се... Каквато е ситуация, това е просто нужно да се направи. Особено като малък, тази депресията беше... Постоянно тия mood swings, които има. Да, той и от пубертета идва. И от пубертета, и от... този коктейл от емоции и хормони. Да. Няма, нито един от нас не може да избяга от това. Но на по-късен етап го осъзнаваш какъв хаос е в главата ти. Според мен това е модерната пандемия, брат. Това е новата пандемия. Бърнаут, депресии, това е новата пандемия. И аз много често искам да говоря с гостите ми за тия работи. Обаче, ние с теб сме щогода на една възраст. Да разбираш какво ти казвам. А някой път, като си говоря с по-старите ми гости и някакси им подавам темата за бърнаут, те още не отчитат. Не съществува бърнаут. Съществува, да има термин за него, като дислекцията. Аз имам и от двете. Имам и дислекция и бърнаут. Бърнаут, аз в момента съм в бърнаут, копля. И съм много зле. Обаче си вода предаванията. Обаче съм много зле. И затова те питам, ти как го бориш? Защото бърнаута е нещо като какво се тюхкате, някога не имаше такова нещо. Аз съм и в депресия бил много време. Много тежка депресия, копане. Никога не съм казвал. Майка ми е там в момента. В момента ме гледа с погледа. Това депресия, аз то не знам. Нали? Това доведе до проблеми със сърцето при мен. Екстрасистолия. На кой го казах? На Наум. Пред Наум си го признах за пръв път, защото той е с медицинско образование. Да, да. Да. А където ти каза, че си го причинил сам? А сам си го причиних. Да.
това са екстрасистоли, са тия прескачания на сърцето, излизане извън ритъм. Един-два пъти викаш си нормално. По 100 пъти на ден, нали, е психиращо вече. И в момента аз бях стигнал до над 150 пъти на ден. Това е... Не мога да ти опиша. Постоянно усещаш, че сърцето ти 5 удара, 6-тия не е къде трябва. И си викам, то най-вероятно не е така. И отидох, сложиха ми холтер за един цял ден на сърцето, да проверят целия ден как бие. И излезна, че е точно така. Което ме успокои поне, защото бях такъв окей. Поне знаеш какво е. Поне знам какво е. Казаха, че няма да се умре от това. Не знам дали е вярно. Но си дадох сметка, че идва от тия работи. От депресията. От депресията, от очакванията на хората за мен. Какво ще направя това песен? Кой ще ми е гост? Какво ще се случи? Как се справя с работното темпо? Отговорността към другите хора, към заплати, към всичко. И е нещо, с което трябва да се боря. Страдам от тежък бърнаут, брат. Не мога да си напиша, не мога да си измисля рима на гащи. Разбираш? Много съм зле. Не мога да напиша не песен. Два реда не мога да напиша, а в рапа са около 32. Аз не мога да напиша два. И ония ден цял живот игра в футбол. Спрях 12-ти клас, не съм имал активна спортна дейност 15 години. Повече отколкото съм спортувал. И оня ден срещнах един страхотен човек в интернет, Христо Попов. Той разказваше за бърнаута, че такова нещо няма. Но наши какво е направил? В 1 часа целият му офис трябва да ходи на фитнес. Бачкат, 1 часа всички на фитнес. Да си гледат работата. Всички затварят и отидат на фитнес. Вършат се 3 часа на работа и продължават работа. И аз си казах, ти казваш, че няма бърнаут. Обаче това най-вероятно е перфектен метод за борене на бърнаута. И реших да го пробвам. Седнах тук да пиша песен. Ай, там отзад ми е малкото ъгълче. Какъв е моят процес? Пиша до 1 часа, от 10 до 1. От 1 часа съм вече прегорял. Не мога натам да продължа. Обаче продължавам, защото както кажеш ти, трябва да се направи. И аз го гона. От 1 до 5 нищо не успявам да направя. Само се ядосам. И 5 часа като свърша работа се прибирам бесен. Ядосан. И аз съм бил 5 часа ядосан. И си казах, ами аз ако отида от 1 до 3, нали, 2 часа, отида на фитнес, какво ще стане после? Седнах, написах една песен до половината. Невероятен успех за мене. Не съм го правил от сигурно 2 години. Написах, прегорях в 1 часа, отидох на фитнес, 3 часа се върнах, главата ми се изчисти, не бях ходил на фитнес, беше ме страх от фитнеса. Защо? И в момента съм на 1 месец, нищо не съм направил. Все още няма външна промяна. Огромен страх от фитнес. Преборих го, защото трябва да отида. Това заради сърдечни проблеми ли? Не, заради хората. Всички ме познават, всички ще ме осъдат. Всеки, гледай го тоя стумбъка, тото моли снимка, дебелак, кюфтото. Кво ли не, брат? Ти се смееш. Както ти спиш на пода до жена ти заради кучето, така и аз имам етикетите, брат, които трябва да боря. И отидох на фитнес. Върнах се след фитнеса. Не бе, човека, ме ти знаеш какво. Довърших тази песен, която бях започнал, която не се е случвало от 2 години. Довърших тази песен, която бях започнал и написах още една до 5 часа. Не го бях правил 2 години. Направих 2 песни за една, за един ден, само защото отидох до фитнеса. Сега го правя всеки ден. Това ми бори депресията и бърнаута. И при теб предполагам, че са йогата, фитнеса и тия неща. Това физически трябва да си използваш тялото, хората, да си активен. Да, хората трябва да борят. Това е пандемия. Това е пандемия. И го виждам и при по-малките, и при по-големите. Пандемия. Но виждаш, че и примерно, това е доста обсъждано, социалните медии не помагат. Защото ти виждаш... Аз от тях ги имам, бе. Аз от тях станах... Това постоянство, което примерно е нужно, хората не го виждат в крайния резултат, който се показва. Примерно, какво беше? Никой не вижда, всички виждат, че си overnight success, а не виждат годините зад това. Да, да. Той е така. Джизи ли го беше казал, един рапър. Бачках, вика, 20 години, за да съм overnight. Накрая за една вечер. Докато бяхме горе, нали? 8 години не можем да изкараме хит. И да. След това изкарахме. Аз го казах, така е. 8 години. Помазите. Този процес е бил нужен. Трябва да направим песен с теб, Евгений. Правим, казваш. Сега, щом пишеш по-бързичко.
Ще отнеме малко. Да, да, по-малко време. Евгений, бъди щастлив с жена ти. С коя? Валерия. Точно. Шегувам се. Поздрави на нея. Това, което прави благородно, ние се шегуваме с него. Надявам се да не сме обидели нея. Надявам се, другите момичета да не сме обидели, но ако сме ги обидели, такова е. Какво да направим? Е, не, виж, всичко е част от процеса просто. Да е good fun. Гледаш ли ги сега походят по подкастите? Гледах ги в доста подкасти. Гледал си ги? Някой съм ги гледал, някой нямах, деца вика, ги изгледам 5-10 минути и просто ми пада психиката. Не, защото сякаш... Ага, яде кифтета, ни рива. Нали, точно такъв сужия, като бехме там, не рева. И защото сякаш гледаме различно предаване. С реакциите на хората, които също гледат като зрители. Аз същото гледам, обаче има да мислиш всъщност, окей, това защо би било така, това защо би се случило по този начин. Mm-hmm. А хората изглеждаха, че имат тенденцията, да, каквото им е нали, храносмилно и сплюто едва ли не. Да. И това просто си консумират на готово. Аз не ми работи така мозък, може би просто. Това са реалити телевизията. Но, но си прав, наскоро ми беше гост, не помня кой го каза, няма да се опитвам. Той беше казал, ако пресечеме улицата и аз и ти, и от другата страна на тротуара трябва да го разкажем, двама ще разкажем различни истории. Така че ти, понеже казваш, все едно за друго реалити става въпрос. Точно така е. За тях става въпрос за друго реалити. Но ти всеки го пречупва през, през неговата призма. Да. Така е. И той излиза друг, друго осветление от там. Но затова и казах по-рано, че всъщност трябва да се опитваме поне до някаква степен да вземем стъпка назад, за да може да осъзнаеш всъщност, окей, този ние сме живели, може би също, ние сме го живели по друг начин, ние сме видяли друго нещо. И ако няма разговор, дори да сме на, на крайностите да седим, ако няма разговор за какво се е случило и как хората го виждат, как ще се постигне някакъв баланс, как ще се изгради каквото иде. Да. Ти си умно момче. Момче. Готин. Готин, брат, според мен стана топ разговор. Ще те оставам да ходиш при жената, защото най-накрая мога да се виждате, а ти сега ми отделяш 2 часа и половина ми отделяш на мене, за което съм ти много благодарен. С удоволствие. Все пак имаш препоръки от Авера. А, от Авера на Ергена. Да, какво ще кажеш на следващия Ерген? Давай, копале, ако му кажеш нещо, е така. Ей, брато, да знаеш, в другия сезон, бъди честен, мисли на време. Какво би му казал? Да се впусне и да, да е отворен, да му се случи каквото се случва. Защото всеки ден ще е различен и няма да може да планира каквото и да е, но пък да го приема за каквото е. Чули бе? Ергени! Аз съм Генчо Хубавеца, вечния Ерген. На Балкански полуостров. Тая песен трябва да предложим за... Защо Ергена не е от... Това трябва да е тим сонга на Ергена. Да, всъщност. Ние си имаме хубав тим сонг за Ергена. Благодаря, че ми беше на гости 2 часа, 28 минути и 55 секунди. На гости ми беше Евгений, който е топ, топ газе. Топ е левела. Левела. Изкарах си супер, поздрави на жената. Какво си прецените вие, това си прецените, това си е ваша работа. Да знаеш, че пръстена на жена ми е същия, казах ти го. Бъди здрав, братле. Обикаляй света. Успех на турнето. Благодаря много. Да кажа датите. За кое турне? И аз съм на турне и той е на турне. Неговите дати. Аз надявам да мога да се включа в твоето по някакъв начин, поне като зрител. Защото ще дойдеш да пием по едно пиене. Нека. По едно пиене. При всички положения. Трети. Античен театър Пловдив. Античен театър ли казвам? Да. Античен театър. Античен театър Пловдив. 12-ти. Варна. Летен театър. 10. 10. Как 10-ти? Аз съм на 12. Ти си на 12. Трети античен театър. Това е на Евгений. Трети античен театър Пловдив, 10-ти летен театър Варна и 16-ти летен театър Бургас. Летен театър Бургас. Евгений Генчев, отидете да го гледате на живо, ще бъде наистина много интересно, след като вече знаете, че има едно на Шопен, всичко друго ще ви бъде познато.
И моето турне го има долу в описанието, няма вече да ви го обяснявам.